Едгар Уолъс, Кинг Конг, глава първо римско, даже в падналия с драчи зад лекия снежен вуал, който се носеше във въздуха, скитникът представляваше един обикновен, стар товарен кораб. Дори наблюдател с силно въображение не би могъл да открие у него онази романтичност, която всеки човек от сушата търси в готовия да се впусне в страшно приключение кораб. За подобни кораби полуразваленият Хобакенски кей беше напълно подходящ. Наред с другите, скитникът почиваше спокойно и удобно в съседство с стария град. Тук поне нямаше да го подложат на нетвърде приятни сравнения с громадните и красиви параходи, които величествено издигаха високите си комини в сенките на небостъргачите на манхатънската част на реката. Екипажът на скромния кораб знаеше, че на неговото дъно бунтят машини, способни да тикат стария му изгубил всякаква форма нос с бързина от 14 морски възела. Живущите на сухо, обаче, привлечени на пристанището от онази носталгия, която се появява от време на време у хората, чието живот е толкова заседнал и пътуванията с влаковете тъй къси, поглеждаха ръждясалите му части и продумваха с пренебрежение. Господи! Без съмнение никой не би се решил да отплува с подобна развалина. Уестон, макар да беше дошъл на пристанището по работа, която нямаше нищо общо с носталгията, произнесе точно същите думи и даде знак на шофьора да спре. Най-после, ако беше сбъркал кея, щеше да се покаже разточителен, позволявайки на този грабител при кормилото на автомобила да увеличи с 15 цента сметката, като го откара до съседния кей. Той слезе от таксито с присъщата на 50 годишния човек важност. В този момент един въз стар човек подаде носа си от гишето на старата митница отсреща. Уестон се провикна. Хей, не е ли това корабът, който ще прави филмови снимки? След като червеният голям нос се наведе в знак на потвърждение, Уестон слезе от автомобила. Съмнявайки се още да не е сбъркал определеното място, той пристъпи по тънкия пласт сняг към скитникът. Да не би и вие да сте от тия, които ще отиват на това лудо пътешествие? Запита ненадейно старият пазач от ъгъла на митницата. Лудо. Уестон бързо се обърна назад, тъй като горното прилагателно бе засилило едно убеждение, което се беше породило в собствения му ум. Какво лудо има в това пътуване? Хе-ме. Поне капитанът заслужава да се нарече луд. Денхам. Точно той. Ако иска да снима някой лъв, той ще отиде направо при него и ще го помоли да се усмихне. Ако това не е лудост, аз се отказвам да споря. Уестон се усмихна. Той не беше много различно от това, което сам той мислеше за ръководителя на скитникът. Вярно е, че той е малко особен тип, но защо се приказва, че това пътуване е лудост? Защото това е така, разбрахте ли? Пазачът се приближи с няколко крачки, за да продължи разговора отблизо. Всички от пристанището казват, а има много умни хора, макар че кварталът ни е мизерен, всички казват, че това пътуване е цяла щуротия. Вземете товара, що Денхам взе на кораба. Има неща в корабния склад, за които още не мога да повярвам, макар че ги видях със собствените си очи. И вземете екипажа. Има тройно повече хора, отколкото са нужни. Ще се издушат вътре. Той се спря за момент да си поеме дъх. Очевидно бе, че се готвеше да започне нескончаеми обвинения срещу скитникът. Преди да отвори повторно устата си, един бодър и властен глас пресече желанието му да бърбори. Хей, ти при моста, какво искаш? Уестон погледна към палубата на кораба, откъдето се чу гласът. С помощта на една окачена върху мачтата лампа той забеляза очертанията на една фигура. По описанието на Денхам можа да се сети, че това бе първият офицер на скитникът. Без съмнение, човекът беше онзи, чието телосложение и смел поглед Денхам бе толкова хвалил. Уестон, който от опит се беше научил да не си съставя от пръв поглед мнение за един непознат, колкото и привлекателен да е той, изведнъж почувствува силна симпатия към този човек. Пред себе си той видя един приятен млад момък, с когото всеки би желал да поприказва, с когото всяка жена с удоволствие би се запознала. Какво обичате? Отривистият въпрос прозвуча повторно, докато Уестон размишляваше. Желая да се кача на борда, мистер Дрискъл, отвърна Уестон и започна предпазливо да се качва по мокрото и тясно мостче. О, вие сигурно сте Уестон? Същият, додаде Уестон. Уестон, най-способният от всички театрални агенти, макар че сега не съм така представителен, както едно време. Тогава по-скоро.
извика Дрискъл. Денхам ви очаква с голямо нетърпение. Намерихте ли момиче? Веселото настроение на Уестон се изпари. Той направи кисела гримаса и не отговори, но последва Дрискъл по малката стълба, която водеше към една осветена кабина. Кабината беше уютна и приятна, но мебелировката й беше съвсем оскъдна, което показваше, че в нея не живее жена. Единствените украшения се състояха от едно огледало, окачено на едната стена и добре напълнена голяма лула, на съседната. Освен горните неща, в стаята имаше само 4 стола, продълговата маса за изучаване на географски карти, отворена кутия, съдържаща черни неправилни железни сфери, малко по-големи от мандарини и един никелов плювалник, който се намираше в краката на един от двамата мъже, които седяха в кабината. Този човек беше тънък и със среден ръст. Под тежките мустаци здравата му челюст се движеше нагоре-надолу, като придъвкваше порядъчна порция тютюн. Той бе пориза и жилетка. Носеше капитанска шапка, която му придаваше авторитет. Когато вратата се отвори, той се отдръпна към дъното на кабината, оставяйки на преден план своя събеседник. Последният беше добре облечен, около 35 годишен мъж, с силно изразително лице, в което се четеше непоколебимост и силна воля. Светлокестенявите очи, в които искреше ненаситно желание за приключения, се отправиха към Уестон, когато последният влезе и един нетърпелив глас прозвуча без церемонии. Уестон, току-що се канех да сляза на брега и да ти телефонирам. Ако знаех това, щях да те чакам, отвърна Уестон, като погледна мокрите си обуща. Запознай се с шкипера, капитан Енгелхорн, додаде Денхам. Човекът с капитанската фуражка протегна дебелата си груба ръка и след като се ръкува, отмести от стола една кутия с железни топки, за да стори място за стола на Уестон. Вярвам, че вече се познаваш, Джек, продължи Денхам. И тъй, днес ти се запозна с двама мъже, каквито едва ли някога ще можеш да срещнеш в Бродуей. И двамата бяха с мене при последните ми две пътувания и ако не се бяха съгласили да ме придружат и този път, щях доста да помисля, преди да тръгна. За момент се възцари онази неспокойна тишина, която винаги потиска хората, за които се казват похвални и добри неща. Тогава Денхам се отпусна в стола си и отправи поглед към театралния агент. Къде е момичето, Уестон? Не съм намерил. Какво? Денхам удари по масата. Слушай добре, човече. Актьорското сдружение и Хейското дружество са предупредили всички момичета, които съм се опитвал да наема. И всичките агенти, с изключение на теб, се отказват да търсят. Единствен ти оставаш. Знаеш, че аз държа на думата си. Всеки знае, че си честен, продума Уестон, като дишаше тежко. Но всеки знае също на какви опасни дела си способен. А освен това, как се надяваш да внушиш доверие за сегашното пътешествие, когато пазиш такава тайна около него? Това е истина. Изръмжа Енгелхорн и се облегна на стената. Напълно. Извика Дрискъл, като потриваше красивата си силна челюст. Даже капитанът и първият офицер не знаят за къде ще отпътува тази стара кранта. Много право. Уестон вдигна ръце. Помисли за моята репутация, Денхам. Не мога да изпратя на едно така таинствено пътуване младо, хубаво момиче, а даже и най-обикновено, без да му кажа, какво може да очаква. А какво може да очаква? Запита Денхам. Че ще отплува за неопределено време за някаква съвсем неизвестна част на земното кълбо и че тя ще бъде единствената жена на кораб, на който се намират най-пропадналите типове на Бродуей. Разбира се, думата ми е за екипажа. Уестон. Юмрукът на Денхам отново се стовари с страшна сила върху масата. Решил съм да изпълня най-голямата цел в живота си и на всяка цена искам да намеря едно момиче. В никой от предишните си филми не си взимал жена. Защо ти е сега? Дявол да го вземе. Да не мислиш, че правя това за собствено удоволствие? Тогава, защо? Защо? За публиката. Моята мила публика трябва да вижда едно хубаво женско лице. Романтичното си губи значението, приключението става монотонно, ако от време на време не покажа на моята публика някое хубаво женско лице. Представи си, полагаме страшен труд за снимане на филма. И след това публиката казва, този филм щеше да бъде още по-хубав, ако имаше едно момиче. А притежателите на кинематографа щяха да кажат, ако във филма имаше и любовен сюжет, щеше да има двойно по-голям успех. Е, добре.
Юмрукът на Денхам нанесе върху масата последен решителен удар. Те искат едно момиче и аз ще им го дам. Сега Уестон си спомни необикновените думи на стария пазач. Денхам, разбира се, не беше луд. Но, въпреки това, сегашният му план не биваше да се подкрепя от никой театрален агент, който милее за репутацията си. Съжалявам. Каза той и взе шапката си. Мисля, че не съм в състояние да ти услужа. Трябва непременно да ми намериш едно момиче, заяви Денхам, и то веднага. Наредил съм да отплуваме с настъпването на сутрешния прилив. Трябва да вдигнем котва преди пукването на зората. Защо? Мисля, че няма защо да крия сега от тебе, заяви Денхам сърдито. Носим с нас експлозивни материали. И осигурителното дружество е научило за това. Ако не се махнем веднага от тук, военната комисия няма да се забави да ни посети. А след това ще се започне официално разследване и ще бъдем принудени да стоим в бездействие с месеци. Неговото настроение внезапно се измени и като отиде при кутията, която Енгелхорн бе оставил на страна, взе една от железните топки и я погледна с горда самодоволна усмивка. Нямам намерение да ти казвам, Уестон, заяви той, че момичето, което ще ми доведеш, не ще бъде изложено на никаква опасност по време на експедицията. Не ще и дума, че от време на време ще трябва да понася някоя и друга подхвърлена дума, додаде той като се ухили още повече. Ала чуй, какво ще ти кажа? Докато тези топки са с нас, нищо сериозно няма да се случи. Какво представляват топките? Газови бомби, стари момко. Мой собствен патент. Газови бомби, които са в състояние да повалят едно стадо слонове. Какво? Избъбра забъркано Уестон, Денхам, всичко, което чувам, съвсем ме отчаива от твоя проект. Започвам да се радвам, че не намерих нужното момиче. Започваш да приличаш на осигурително дружество, каза Денхам презрително. Не се страхувай от няколко бомби. В тях няма повече опасност, отколкото в един шоколаден бонбон, докато те се употребяват от хора, като Джек, капитана или мене. Истината, Уестон, е, че дъждовете и мусоните звезда ще ни причинят много повече неприятности. Звезда мусон, силен вятър по азиатското крайбрежие на Тихия океан през зимния сезон. Мусони. Разбира се. Те са другата причина, която ме кара да бързам да намеря по-скоро момичето и да отплувам веднага. Естествено, ни най-малко не се съмнявам, че капитанът ще успее да прекара скитникът под ударите на урагана. Също имам голямо доверие на Джек. Денхам спря, за да потупа приятелски широкия гръб на Дрискъл. Ала мусоните носят дъжд, а дъждът разваля снимките на открито. Той пропилява време, пари и кара човека да стои в бездействие. Мусони. Газови бомби. Уестон още продължаваше да бърбори. Боже мой! Карате ме да се чувствувам като някакъв страшен убиец. Той нахлузи решително шапката върху главата си и протегна ръка към дръжката на вратата. Денхам, не очаквай да ти намеря. Какво? Смятай това за окончателно. А, така ли? Добре, тогава ще си намеря и без твоята помощ. Въпреки голямата си тежест, Денхам откачи с поразителна бързина едно пълто и фуражка. Ако мислиш, че ще се откажа от плана си, само защото не искаш да ми доведеш едно момиче. Той бутна Уестон на страна и отвори вратата. Този път ще направя най-хубавия филм в света. Нещо невиждано досега. Почакай и ще видиш. Отивам да намеря необходимото момиче за моя филм. Ще доведа момиче, даже и ако стане нужда да го открадна. В това време Уестон закопчаваше пълтото си, като гледаше втренчено Енгелхорн и Дрискъл. Той се радваше, че можа да си измие ръцете от тази загадъчна работа. Дрискъл се засмя и като се обърна към Уестон, каза. Ако реши да изпълни плана си до края, той е в състояние да ме накара да се оженя за нея. Мога ли да ви придружа до таксито? Глава 2 Римско, Денхам търсеше подходящо лице. Той се промъкваше около събраната тълпа, около театрите на Бродвей, спираше се, наблюдаваше и от време на време изпускаше сърдити проклятия под носа си, когато някоя твърде обещаваща фигура, при по-внимателно разглеждане, се оказваше най-обикновена. Денхам обръщаше внимание най-много на чертите на лицето. Най-разнообразни физиономии се изпречваха пред очите му. Ала нито едно лице не можа да се намери, което да извика «Ето ме». Аз съм тази, която търсиш. Обзет от страшно главоболие и още по-голямо разочарование, той се отправи към центъра на града.
Тук имаше лица пред къщните прагове, лица по кюшетата на улиците, хора в автомобили, в трамвай, чисти лица, мръсни лица, печални лица, весели лица. Ала никъде не се срещна лице, което да сияе, като осветен брилянт, лице, което да подхожда за най-великолепния филм в света. След едночасово скитане Денхам забеляза, че се бе върнал пак на старото място. Той беше обиколил Пето авеню, Парк авеню, 57 авеню и сега се приближаваше към тълпите, които излизаха от театрите и кинематографиите на Бродвей. Като не искаше да свърши пак с неуспех, той се спря да запали една цигара. Табакерата му обаче се оказа празна и затова се отби в близкото магазинче. Изглеждаше чудно как доста едрият продавач, както и стоката му, се побираха в него. Вляво от вратата бе поставено едно съндъче с ябълки, върху които се отправяше, и то доста често, окото на притежателя на магазинчето. Денхам също много добре виждаше плодовете и той пръв забеляза онова, което се случи. Едно момиче се приближи до съндъка и протегна тънката си бяла ръка към ябълките. Денхам забеляза това, ала маститият продавач само за секунда се забави да открие грабежа и когато клиентът му разкъсваше пакета с цигари, той излезе навън като крещеше с всичка сила. Аха! Най-после те хванах. Крадла такава? Той хвана момичето за ръцете. Няма да ми избягаш. Хей! Полиция! Момичето плачеше и правеше слаби усилия да се освободи. Моля ви се, пуснете ме. Нищо не съм взела. Имах намерение, но нищо не съм взела. Всеки час ме обират. Достатъчно вече. Хей, полицай! Мълчи. Заповяда Денхам. Момичето ти каза самата истина. Преди да излезеш, то пусна в съндъка развалените ти ябълки. Нищо не ти е откраднало. Да, вярно е, нищо не съм взела. Ето, Сократе, додаде Денхам с твърд тон, вземи този долар и забрави всичко. Доларът напълно измени решението на едрия продавач. Той го грабна, пусна китките на момичето и като благодареше, влезе в дюкяна си. Поради толкова неочакваното освобождение, младото момиче щеше да изгуби съзнание и да падне на земята, ако Денхам не бе протегнал бързо ръцете си. Главата й се отпусна на рамото му. Светлината от електрическата кружка на дюкяна сега падаше точно върху лицето и за първи път чертите можеха да се различат добре. Денхам се вгледа. След една минута полузатворените очи широко се отвориха. Денхам гледа още известно време, след това се засмя силно и като разтърси победоносно раменете си, направи знак на една кола. Така, извика той и когато колата спря с скърцане до тротуара, той додаде. Към най-близкия ресторант. Кара из главоломна бързина. Половин час след това, в едно сепаре на големия ресторант, Денхам продължаваше да се усмихва победоносно. Срещу него, зад един куп чинии, седеше новата му познайница. Докато се хранеше, тя нищо не каза и Денхам я наблюдаваше с изражение на задоволство и възхищение. Имаше прекрасно лице. Чертите й бяха идеални и опитното око на филмовия режисьор не можа да открие нито един недостатък. Големи очи, сини като небосклона след буря, го гледаха изпод дълги черни мигли, сочната уста излъчваше страст и живот, вдигнатата брадичка говореше за смелост. Кожата й бе прозрачно бяла. Тази чудна кожа хармонираше с разкошната й коса, която се подаваше под смачканата шапчица. Това беше чисто злато. Ако Денхам беше поет, можеше да каже, че тази коса е изтъкана от слънчеви лъчи. Най-сетне тя продума. Сега съм съвършено друга Анна Дарол. Чувствувате се по-добре, нали? Да, благодаря ви. Бяхте премного добър. Не ме хвалете толкова, заяви Денхам замислено. Не изразходвам времето и парите си за вас само от съчувствие. Веселото изражение и усмивката изчезнаха от лицето на Анна. Тя трепна леко. Денхам се престори, че не забеляза настъпилата промяна. Как изпаднахте в това положение? Преследваше ме неудача. Има много момичета като мене. Има, обаче твърде малко, които по външност приличат на вас. Анна се усмихна, но в погледа и все още се четеше известен страх. Имате ли роднини? Зная, че имам един войчо някъде по света. Играли ли сте някога на сцената? В няколко незначителни роли при филмовата къща Портли. Само веднъж изпълнявах една голяма роля. Студиото обаче фалира. Той зададе още един въпрос. Приличате ли на онези момичета, които крещят при появата на мишка и припадат, когато видят змия?
По-голямата част от живота си съм прекарала на село и често съм излизала по гарите и по полето. Мъчно е да се каже, че не се боя от мишки, ала знаете ли? Веднъж убих една змия. Денхам кимна отново с глава в знак, че отговорът и му харесва и стана. Слушайте какво ще ви кажа. Мога да ви предложа един ангажимент. Анна стана и като издържа строгия му поглед, го остави да продължи. Когато си починете и се облечете както трябва, вие ще бъдете точно онова момиче, което ми е нужно. От кога? От кога започва работата ми? От този момент. И първото нещо, което ще сторите, е да си купите подходящо облекло. Елате с мене. Вярвам, че магазините на Бродвей са отворени още. Но в какво се състои работата? В спечелването на пари, слава и търсене на приключения. В изпитване на най-чудните преживявания в нашия живот. И всичко това започва утре в 6 часа сутринта на борда на готовия за отпътуване параход скитникът. Анна седна отново и поклати замислено глава. В погледа й вече не се четеше страх. Изглеждаше, като че доброто й настроение се бе възвърнало. Не, съжалявам. Но не мога. Много бих искала да намеря работа, но... Умирах просто от глад. Но не мога. Какво? Почти изкрещя Денхам и се вгледа в нея. След това се разсмя и запали цигара. О, разбирам. Не, драга, не. Имате грешка. Това, което ви предлагам, е съвсем сериозно. Вижте, каза Анна, извинявайки се. Не исках да има някакво недоразумение. Вярно е. Разбира се, че сте права. Грешката е моя, загдето се въодушевих, без да ви обясня всичко. Ето в какво се състои работата. Наричам се Денхам. Чували ли сте някога за мене? О, да. Да. Вие сте кинорежисьор. Снимате филми в джунглите и пустините. Имате право. И аз съм ви избрал да играете главната роля в новия ми филм. Заминаваме в 6 часа. За къде? За известно време няма да знаете това, Анна. Много е далече от тука. Ще пътуваме доста преди да го стигнем. Но животът ще бъде приятен, весел, всред широкото топло море, при меката лунна светлина. Помислете, Анна. Няма значение, какво ще се случи накрая, не е ли това по-хубаво, отколкото да се скиташ из Нью-Йорк с страх в сърцето, че на другата сутрин можеш да се намериш в кълта? Няма значение какво ще се случи накрая, прошепна Анна. Предпочитам да дойда с вас. Не мога ли от сега да зная, какво ще трябва да правя? Дръжте главата си горе и се доверете на мен, отвърна Денхам и протегна ръка. Анна го гледа в продължение на една минута. Денхам отвърна със същото. Тогава младото момиче прие подадената й ръка и я стисна със сериозна усмивка. Глава 3 Римско. Анна се събуди в удобния си креват и през първата секунда не можа да се сети как бе попаднала на това място. Онова, което можа да разбере беше, че за първи път от седмици насам не се събуждаше гладна. Чудейки се къде се беше изгубил глада, тя си спомни с нощната странна среща и се изправи. Не можа да не се засмее, когато забеляза до леглото си една кошничка с ябълки. Денхам ги бе донесъл в последния момент и увеличил и без това громадния куп от кутии с обуща, шапки, пакети с облекла, който се намираше в таксито. Така, те бяха пристигнали тържествено след полунощ на борда на скитникът, след като преминаха по край смаяния стар пазач на митницата и единствения часовой на кораба. С ябълките в ръце тя бе последвала на пръсти Денхам в един полутъмен коридор. Това ще бъде вашата кабина, беше казал той. Вътре ще намерите ключ. Там ли е? Добре. Лека нощ, приятни сънища и гледайте да не се събудите рано. Ако ви забележа навън преди обяд, ще накарам капитана да ви постави в окови. Анна вчеса назад буйната си златиста коса и погледна миниатюрния часовник, който се намираше на масата. Беше почти 8 часа. Тя бе спала следователно около 5-6 часа. Намръщи се и отново се засмя. На нейно място друго момиче едва ли би могло да заспи. И тъй като не беше много вероятно, че скоро ще се успокои, тя реши да рискува да бъде окована и да излезе на палубата. Този, който щеше да изпълни наказанието, сигурно бе капитан Енгелхорн, стар и мълчалив, но приятен мъж. Дрискъл, първият офицер, бе млад и буен, и беше казал Денхам, но също добър човек. Тя отвори полека вратата и излезе. Изглеждаше, че Денхам бе изпълнил решението си, защото Нью-Йорк вече не се виждаше. В далечината земята се виждаше като тънка черна ивица.
но встрани от кораба и пред него се простираше само водната шир. Снегът от миналата нощ се беше стопил и заедно с него бе изчезнала и опасността от бурно време. Температурата се беше покачила толкова, че макар и да нямаше върху себе си нищо друго, освен пижамата си, Анна не почувствува почти никакъв студ. Тя закопча дрехата си и се усмихна. Купи каквото пожелаеш, сестро, и бе казал Денхам, колкото и да похарчиш, пак ще остана да ти дължа петорно и десеторно повече. Бъди спокойна. Като имаше предвид, че ще бъде далече от всякакви магазини в продължение на месеци, Анна беше изпълнила съвестно съвета му. Пижами, долни дрехи, рокли, пълта, шапки и накрая достатъчно женски дреболии, за да отвори магазин с специалитети за разхубавяване. И всичките тези покупки стояха в един грамаден куп, в стаята й. Тя реши да отвори само една кутия. Когато отново излезе от кабината, минаваше 9:30. Под новото си манто Анна носеше старите си изтъркани дрехи, понеже не искаше да помисли, че не може да се въздържи да не се възползва от новото си богатство. Ала под облеклото си тя чувствуваше мекия допир на коприната, която я караше да потръпва от удоволствие. Наистина, помисли си тя, като се изкачи на палубата, жалко, че няма автомобили на кораба. Сега е точно време за една малка разходка, а също и за една катастрофа, която да ме изпрати на онзи свят. Там обаче с удоволствие бих отишла, след като прекарах тези приятни часове. На палубата не се виждаше почти никакъв човек. Сигурно екипажът бе зает с работа в долната част на кораба. Само един въз стар моряк се занимаваше с немирна маймунка. Старецът имаше почти кафяв цвят на лицето, поради горещото тропическо слънце, което го бе пекло с години. Главата му беше плешива, само на тила му личеше снопче коса. Анна се приближи тихо. Тъй като се чувствуваше много щастлива, а лицето на моряка излъчваше благородство и доброта, тя се изправи внезапно пред стария човек и извика. «Как сте, моряче?» «Добре». Отвърна морякът тихо. От веселото изражение, което се четеше в погледа му, личеше, че той беше усетил приближаването и отдавна. От тихия му говор тя разбра, че вестта за нейното пристигане е била разпространена от нощния пазач. «Разбира се». Но най-напред да се запознаем. Наричам се Лъмпи. А това е Игнац. Аз се казвам Анна Дарол. Анна взе въжето, с което бе вързана маймунката и се загледа в зеленикавото, спокойно море. О, Лъмпи, въздъхна тя, не е ли чудесно да наблюдаваш морето? То ми е омръзнало. Заяви Лъмпи откровено. Да, разбира се, съгласи се Анна. Не винаги е тъй приятно. Предполагам, че когато морето е бурно, съществуват не по-малко опасности. В този момент се чу остро изсвирване и Лъмпи скочи бързо. Тя остана на палубата заедно с Игнац. Когато звукът от сирената замря, от няколко места на палубата се появиха моряци и от коридорчето, от което бе излязла Анна, се показа причинителят на шума. Това беше млад човек, който беше така задълбочен в работата си, щото не забеляза новия пътник. При появяването на младежа интересът на Анна към онова, що ставаше наоколо и значително се увеличи. Неговото дълго, мускулесто тяло, решителното, загоряло лице и авторитетното му държане я заинтригува, но по начин, който съвсем не й беше неприятен. Тя предположи, че това е Дрискъл и когато той застана така, че се виждаше само широкия му красив гръб, тя се подигна на пръсти, за да вижда по-добре. Дрискъл носеше на главата си офицерска шапка и беше облечен в великолепна черна вълнена риза, която едва ли би могъл да си купи с моряшката си заплата. По останалата част на облеклото обаче той не се различаваше много от хората, които бързо изпълняваха заповедите му. В какво се състоеше работата, що вършеха моряците, Анна не разбираше особено. Те сновяха около една макара, една грамадна кутия и един наистина напълно замотан топ въжета. Всичко това изглеждаше толкова интересно, че тя се премести малко по-напред от старото си място, за да може да наблюдава по-добре. През това време Дрискъл продължаваше да издава бързи наредби. Един от моряците изпусна на земята топа с въжета, но не се наведе да го вдигне. «Не, не така!» – извика Дрискъл. «Занеси го за донзи съндък». Отстъпвайки назад, за да определи на моряка по-добре мястото, той се приближи толкова до Анна, че последната с едно протягане на ръката си можеше да го хване за рамото. «Хайде по-скоро! Занеси го там!» Ръката му направи светкавичен полукръг назад и пръстите му удариха Анна точно през лицето.
Тя се залюля и за малко щеше да падне. Игнат започна жалко да скимти. Кой дявол? Като се обърна и забеляза Анна, Дрискъл се спря. Какво търсите тука? Сега трябваше да бъдете в леглото си. Исках само да видя, обясни Анна. Тя говореше смирено, понеже разбираше, че грешката бе нейна. Е, добре, съжалявам. Дрискъл погледна със стеснение пръстите си. Надявам се, че не съм ви причинил силна болка. Съвсем не, извика Анна и то така настойчиво, че и двамата се засмяха. Значи така. Продума Дрискъл след малка пауза. Вие сте момичето, което Ден Хам е намерил в последната минута. Анна отново се усмихна. Просто не мога да повярвам. Никога преди не съм пътувала на параход. Яс, отвърна Дрискъл с мек глас, никога не съм пътувал с жена по море. Предполагам, че не мислите много за жени, когато сте на кораба. Не твърде, особено ако не ми се бъркат в работата. Анна се зачерви слабо. Друг път ще бъда по-внимателна. Най-добре ще бъде да стоите на долния етаж, додаде сериозно Дрискъл. Какво? През цялото пътуване? Извика Анна оплашено. Очите на офицера се вгледаха в тези на младата жена и после се отправиха към водната шир. Можете да излизате от време на време, съгласи се той, като се мъчеше да потисне една усмивка. Кажете ми, чувствувате ли още болка от удара? Почти ми премина, това не ми се случва за първи път. Гласът на Анна бе станал изведнъж горчив и Дрискъл се вгледа по-внимателно в нея. Ако наистина е така, ще се опитаме да ви помогнем по някакъв начин. Чуйте, можете да идвате на палубата, когато пожелаете. Очите им се срещнаха повторно и Анна, слабо поруменяла, се наведе, за да вдигне немирния Игнац, точно когато Ден Хам се опъти към тях. Струва ми се, че ви заповядах да спите до обяд. Извика той. Не можах. Бях твърде развълнувана и сънят бягаше от мене. Виждам, че вече сте се запознали с част от екипажа. Да, според мен е първият офицер е твърде избухлив. Но Игнат е мирен и се отнася дружелюбно. Ден Хам се обърна към Анна. Тъй като сте станали, да пристъпим към работа. Искам да направя няколко пробни снимки. Идете долу в кабините. Капитан Енгелхорн ще ви покаже костюмите. Изберете си един, който ви харесва. Докато се облечете и гримирате, светлината ще бъде достатъчна за апарата. Анна постави Игнац на пода. Надявам се, че познавате грима за външни снимки. Запита Ден Хам. Мисля, че да, отвърна Анна, като се мъчеше да прикрие слабата си нервност. Няма да се бавя дълго. Когато тя си отиде, Дрискъл се обърна към своя началник с слабо свити вежди. Изглежда отлично момиче. Сигурен съм в това, Джек. Не прилича на жените, които пътуват по параходите. Да, имаш пълно право. Аз. Струва ми се, че не трябваше да я взимаме в това пътуване. Ден Хам втренчи в офицера поглед, в който се четяха очудване и заинтересованост. Хайде, продума той най-после, помогни ми да нагласим апарата. Те се заловиха за работа, а екипажът продължи да пренася товара, който бе оставил, поради нанесения на Анна удар. Всичко беше привършено, когато Анна отново се изкачи на палубата. Тя бе намерила костюмите. Носеше облекло много по-различно от онова, с което дойде на кораба. Нещо непретрупано, съчетание на мека синя коприна и черно кадифе. Там, където тялото й не бе покрито, великолепният матов цвят на кожата чудно контрастираше с тъмно-синьото облекло. Прилича на някоя чудна младоженка, промърмори Дрискъл. Ден Хам изглеждаше извънредно доволен от забележката на помощника си. Така ли мислиш, Джек? Съгласен съм с теб. Това е най-прелестният костюм, който съм виждала, извика Анна като се приближи. Вярно. Извика Ден Хам. Застанете там. Много съм нервна, мистър Ден Хам. Ами ако не подхождам за вашите снимки? Не съществува подобна опасност, сестричке. Ако не бях сигурен в това, днес нямаше да се намирате на този кораб. Няма защо да се безпокоите. Анна се усмихна ободрена и се отправи към посочената и от директора посока. Дрискъл и направи мълчаливо знак, че няма защо да се безпокои. Лъмпи и половин дозина моряци в късо време се приближиха до мястото, където щяха да се правят снимките. Игнац, сгушен в ръцете на лъмпи, издаваше от време на време слаби чудновати звукове. Най-после се появи и мустакатият Енгелхорн,
който хвърли на младата жена окуражителна усмивка. Застанете в профил. Изкомандува Денхам. Апаратът бе готов. Сега, когато отворя обектива, останете за минута неподвижна. След това се обърнете бавно към мен. Погледнете ме. Дайте изражение на изненада. После се усмихнете слабо. Тогава се ослушайте. След това се засмейте. Разбрано, нали? Внимание! Анна изпълни дадените и нареждания. Беше по-лесно, отколкото очакваше. Същото нещо я бяха карали да прави в филмовата къща Фортяло. Моряците започнаха отново да коментират. Беше великолепно, каза Денхам и даде позволение за почивка. Сега ще опитаме нещо друго. Винаги ли снимате сам? Запита Анна, когато той започна бързо и изкусно да сменя лентите. Да, след последния си филм в Африка. Имахме великолепен случай да снемем един разбеснял се носорог, ала операторът се изплаши и остави снимките. Глупак. Аз бях само на няколко крачки от него, с карабина в ръка. Не ми се довери да убия звяра, преди последният да убие него. От тогава лично извършвам всички снимки. Енгелхорн, който до този момент дъвчеше спокойно вечния си тютюн, се приближи до Дрискъл. Защо си се начумерил, приятелю? Какво има? Започвам да се безпокоя, отвърна офицерът. Цялата тази мистерия. Той ни води вече в две опасни пътувания, успокои го Енгелхорн. И този път ще ни изведе на добър край. Ала сега имаме със себе си жена. Това е негова работа, отвърна Енгелхорн с твърд глас. Да продължим, Анна. Изкомандува отново Денхам. Застанете хей там. Когато отворя обектива, вдигнете бавно главата си. Бъдете напълно спокойна. Не очаквате да видите никого. Готово? Започваме. Силно вълнение обхвана всичките наблюдатели, когато Денхам започна да върти дръжката на апарата. Той се стараеше да предаде на младата жена своето настроение. Погледнете нагоре. Бавно, бавно. Вие сте съвсем спокойна. Още нищо не виждате. Вдигнете си главата. По-високо. Така. Сега го виждате. Вземете изражение на смайване. Не можете да повярвате, че това е истина. Очите ви се разширяват. Още повече. Изпитвате ужас. Но сте прикована на едно място. Не можете да си отместите погледа. Не можете да бягате. Вие сте безпомощна, Анна. Никаква надежда. Какво можете да сторите? Къде ще избягате? Вие сте безпомощна, напълно безпомощна. Но сте запазили способността да викате? Тази е единствената ви надежда. Все пак, не можете да сторите това. Гърлото ви е свито. Опитайте се да изпискате, Анна. Може би, ако не го гледате, ще успеете. Ако погледът ви се отклони от тази гледка, нямате сила да го отклоните, но можете да закриете очите си с ръце, Анна. Приближете длани до очите си, Анна. Сега изпискайте. Изпискайте, Анна, за да спасите живота си. С очи скрити в ръце, свита на кълбо, Анна изпищя. Дивият и пронизителен писък се понесе от лекия вятър към морската шир. Това беше вик, предизвикан от истински ужас. Денхам бе сполучил в първия си опит. Анна не се мъчеше да изглежда изплашена. Тя беше наистина ужасена. Сцената бе толкова сполучлива, че в знак на състрадание, Игнац се хвърли към господаря си и завря малката си главичка в ръцете му. Грандиозно! Извика Денхам и избърса изпотеното си чело. Изиграхте всичко това великолепно. Дрискъл хвана Енгелхорн за рамото. Честна дума, прошепна той. Трябва да науча нещо по-съществено за цялата работа. За какво взема тази жена с нас? Какво мисли той, че тя в действителност ще види? По-спокойно. Отвърна шепнешком Енгелхорн. Челюстите му не преставаха да дъвчат равномерно тютюна. Мисля, че можем да му се доверим. Мисля даже, че сме длъжни да му се доверим. Глава четвърто римско. Тъпият безформен нос на скитникът цепеше неуморно гладката повърхност на Южното море. Гребените на вълните се издигаха, блъскаха се в страните на стария кораб и се разбиваха на хиляди водни капчици. Ала тази непрестанна борба не плашеше скитникът. Подпомогнат от мощните си машини, той бързо се движеше напред. Атлантическият океан беше вече далеч зад тях. Минаха през Панамския канал, край Хавайските острови, Япония, Филипините, Борнео, даже и Суматра. Въпреки това, бързината от 40 мили в час не бе намалена. Посоката беше югозападна. Часовникът показваше 12 по обяд. Времето беше горещо.
Беше толкова горещо, че екипажът носеше дрехи, които само най-елементарното приличие налагаше да се носят в присъствието на дама. Лъмпи беше облечен почти толкова, колкото и верния му Игнац. Старият моряк беше извънредно слаб. Ребрата му се открояваха с най-малки подробности. От хълбоците му висяха жалки панталони, които свършваха някъде под коленете. И според неговата честна дума това беше всичко, което притежаваше. Все пак това бе костюм, който представляваше облекло напълно подходящо за температурата. Но температурата можеше да бъде по-висока, като се има предвид, че скитникът плуваше в най-горещия пояс на Индийския океан. Първият офицер на скитникът, в бели панталони и риза, беше сравнително спокоен. Той можеше да е още по-спокоен, ако температурата не беше се покачила и ако не отсъствуваше една личност. Най-после Анна се яви. И тя беше облечена в бяло, носеше мека ленена шапка, а голите й крака бяха обути в малки платнени обувки. Заоблените й глезени имаха цвета на златните есенни листа. Бузите й излъчваха свежест и живот. «Добър ден, Лъмпи», каза тя. Лъмпи се изправи и потърка изгорелите си от слънцето гърди. После накара също и Игнац да стане. «А за мене няма ли поздрав?» «Здравейте, Джек», додаде Анна усмихнато. «Къде се губехте досега?» «Пробвах си костюмите. Повечето от тях отлично ми отиват. Много е важно да разбера коя част от лицето ми е най-добра за снимане. Според мене цялото ви лице отговаря на изискванията на фотографското изкуство». Анна се обърна към Игнац и малкият акробат в миг се намери в ръцете й. Зад известното прикритие, което представляваше тялото му, тя се засмя слабо смутена. «Прието, но вие не сте режисьор. Ако бях, в този момент нямаше да се намирате на кораба», заяви с сериозен глас Дрискъл. «Хе-ме, твърде мило от ваша страна. Вярвам, че разбирате какво искам да кажа», настоя той все така сериозен, въпреки усмихнатия поглед на младата жена. «И дума не може да става, че съм повече от доволен от присъствието ви. Ала защо сте тука? Какъв фантастичен филм готви Денхам, когато пристигнем? Кой знае в кой край на света? Не ме интересуват неговите планове. Не се безпокоя и от това, че пази в тайна целта на пътуването. Няма значение къде отиваме и не е важно какво ще ме кара да върша». Тя направи с ръка един полукръг, сочейки безкрайната водна шир. «На този стар кораб съм преживяла най-щастливите минути от живота си. Нима това е истина, Анна?» «Разбира се». Ала тя изведнъж взеше говит тон. «Всички сте толкова добри, Лъмпи, вие, мистър Денхам и капитана». Те се отправиха бавно към перилата на палубата и се вгледаха в тропическото море. Водата се плискаше о стените, като разпръскваше малки жълти частички, които при по-внимателно наблюдение се оказваха миниатюрни медузи. Всяка от тях не беше достатъчна да запълни една детска шепа, но те плуваха спокойни и сигурни всред безбрежния океан. «Морски дяволчета», така ги наричаше Лъмпи. Анна и Дрискъл стояха мълчаливи и доволни. През времето, което бе изтекло от напускането на Нью-Йоркското пристанище, те се бяха много сближили. Дрискъл беше затворен и не свикнал да другарува с жени. Въпреки това той беше вече разказал на Анна как избягал от дома си, за да не ходи на училище. Беше и говорил също за своята майка. Тя му бе простила отдавна, ала с трепет следяла всичките опасни приключения, в които се бе впускал. Анна разправи на Дрискъл, и то само на него, за живота си до момента, когато Денхам я намери. Описа му чифлика, в който се бе родила. Разказа му за смъртта на родителите си, подлостта на чичо си, който след смъртта на баща й бе и отнел имуществото. Разправи му за отиването си в Нью-Йорк, за отчаяните опити да си намери работа, за глада и страха, който бе преживяла. Мислите й в този момент отново се върнаха към преживените тежки часове. «Имах щастие», продума тя ненадейно с сериозен глас, «да попадна в ръцете на мистър Денхам. Щом като говорите за Денхам, ще му позволите ли да се намеси в разговора?» Запита зад тях един отривист глас и те се обърнаха, за да видят директора на филмовото предприятие. «Нови проби ли?» Пожела да се осведоми Дрискъл. Анна постави Игнац в ръцете на Лъмпи, но Денхам поклати отрицателно глава. «Няма защо да бързате», каза той. Когато Анна се отдалечи, Денхам запали цигара. Той предложи на Дрискъл, но първият офицер тикна ръцете си дълбоко в джобовете, като ги сви така, че те изпъкнаха ясно под плата. «Мистър Денхам,
каза той упорито, искам да се осведомя по една работа. Какво има, Джек? Запита Денхам и се загледа във върха на цигарата си. Кога ще узнаем целта на нашето пътуване? Твърде скоро, отвърна усмихнато Денхам. Ще ни кажете ли какво трябва да правим, когато пристигнем там? Не ме карайте да ставам гадател, млади човече. Дявол да го вземе. Нима нямате поне представа за онова, което ни очаква? Денхам хвърли цигарата си през перилата и изгледа Дрискъл въпросително. Искаш да ме ядосаш, Джек? Знаете, че нямам подобно намерение. Тогава, защо създаваш ненужни неприятности? Не разбирате ли, че не се отнася до мен, Анна? О! Денхам стана сериозен. Значи ти си се увлякал повече, отколкото предполагах. По-добре се откажи от това, Джек. Имам достатъчно други неприятности. Не прибавяй към тях и една любовна история. Кой е говорил за любовни истории? Отвърна Дрискъл зарумениал. Всякога се случва така, каза Денхам, като отправи поглед към наблюдателницата. Някое голямо твърдо сварено яйце се срещне с едно хубавичко личице и, свършено, счупва се и се стопява. Кой го е счупил? Запита възмутено Дрискъл. Нямам нищо общо с Анна, не е ли така? Разбира се. Винаги съм те смятал за сериозен, решителен млад човек, Джек. Ала, ако красотата ти повлияе. Той постави ръцете си на хълбоците и леко се засмя. Ето на, че попаднах на нужната тема за главната си песен. Какво приказвате, за Бога? Отнася се до новия ми филм, който подготвям. Звярат е решителен, по-решителен от тебе и от когото и да било смъртен човек. Той е способен да преобърне света. Но когато красотата се приближи до него, той бива укротен. При нейното появяване той става кротък като дете. Забравя първоначалната си цел. И малките ловци го побеждават. Размисли върху това, млади човече. Дрискъл все още ядосан и забъркан гледаше усмихнатия си началник, когато един млад моряк бързо се приближи. Мистър Денхам, каза той, капитанът ви моли да отидете на мостчето. Според него сме стигнали вече мястото, за където пътуваме. Добре, Джими. Лицето на Денхам се проясни и той разтърси триумфално рамене. Хайде, Джек. Вярвам, че се интересуваш от това. Преди малко искаше да знаеш къде отиваме. Ела с мене, за да ти кажа. Той полетя към капитанското мостче, следван по петите от Дрискъл, чиито очи светеха. Капитан Енгелхорн, спокоен даже и в този тъй дългоочакван момент, разглеждаше голямата карта, която лежеше върху една маса. Това е положението по обяд, каза той, като предъвкваше бавно тютюна. 2 на юг и 90 на изток. Вие обещахте, че когато стигнем тази точка, ще ми дадете някои сведения. На запад от Суматра. Денхам разгледа с голямо внимание посоченото място. Вярно. На запад от Суматра. На запад изобщо от каквито и да са морски пътища. Аз познавам Индийския океан като пръстите на ръцете си, но в тези води никога преди не съм идвал. На къде ще отплуваме сега? Запита възбудено Дрискъл. Към югозапад, каза троснато Денхам. Югозапад. Енгелхорн запри дъвка по-бавно тютюна си. Но в тази посока няма нищо. Никаква земя в протежение на хиляди мили. А какво ще правим без храна? Екипажът ни твърде скоро ще я привърши. А вода? А въглища? Успокой се, капитане, каза Денхам със смях. Върху лицето му се четеше задоволство. Твърде малко ни остава да плуваме. Той бръкна във вътрешния джоб на сакото си и извади натъпкан портфейл. От многото книжа той избра два пожълтели къса хартия, написани с дребен почерк и ги постави върху масата. Ето островът, който ни трябва. А, какво местоположение? Енгелхорн гледаше очудено. Мистър Дрискъл, донесете голямата карта. Този остров не е отбелязан и на най-подробната карта, капитане. Трябва само да го намерим. И скицата и местоположението на острова са нанесени от един мой приятел, капитан на един норвежки кораб. Той се е пошегувал с вас, каза Дрискъл. Слушайте. Денхам се обърна с лице към двамата си събеседници, като че ли искаше да ги убеди с погледа си. Една лодка пълна с туземци била отвлечена от силна буря. Когато моят приятел я забелязал, в лодката се намирал само един жив човек. Този човек умрял, преди да стигнат най-близкото пристанище.
Ала капитанът успял да научи от него някои подробности за острова и да определи приблизително местонахождението му. А кога сте научили тази история? Запита Дрискъл. Преди 2 години в Сингапур. С норвежеца се познавах от години. Той предполагаше, че този остров ще ме интересува. А вашият норвежец вярва ли в историята на туземеца? Промърмори Енгелхорн. Няма значение. Аз вярвам. Защо пък не? Нима е възможно един дивак да има толкова развита фантазия? Картата беше наистина внушителна. Започваше от левия край с един песъчлив полуостров, дълъг около миля и половина. На предната част на полуострова беше означен висок скалист бряг с мъчно проходим зигзагообразен канал, който водеше до малко заливче. Другият край на този полуостров, обрасъл с гъсти гори, свързваше при морето с стръмен и висок бряг. Според означенията на норвежеца, на някои места брегът беше висок около няколко стотин метра. Някъде към средата на останалата част на острова, пред който полуостровът се губеше, се издигаше громадна планина, прилична на човешки череп. Последната подробност на картата се състоеше в една стена, висока повече от 12 човешки боя. Тази стена, масивна и огромна, служеше като сигурна пречка срещу всеки, който би се опитал да се прехвърли в полуострова от към отделената с стена част на острова. Една стена. Промърмори смаяно Енгелхорн. И то каква стена? Каза Денхам. Построена толкова отдавна, че наследниците на строителите и са се върнали отново към първобитния живот и са забравили напълно за цветущата цивилизация, която им е издигнала тази защита. Стената е толкова здрава, колкото и преди векове. Денхам се спря и поклати внушително глава. Туземците се грижат стената да е винаги здрава. Имат нужда от нея. Защо? Запита Дрискъл. Защото от другата страна съществува нещо. Нещо, което ги изпълва с страх. Неприятелско племе. Каза Енгелхорн. Денхам се обърна към капитана и го изгледа продължително. След това седна и запали цигара. Чували ли сте някога за Конг? Дрискъл поклати отрицателно с глава. Енгелхорн дъвчеше замислено. Как? Да. Разбира се. Малайско суеверие. Нали имам право? Някакъв бог, или дявол, или нещо подобно. Да, струва ми се, че имаш право, съгласи се Денхам. Ала това не е нито човек, нито животно. Нещо чудовищно. Всесилно. Страшно подвижно. От векове държи острова под непрестанен гнет. Енгелхорн отново задъвка тютюн. Дрискъл слушаше с явно недоверие. Казвам ви, че има нещо на този остров, заяви Денхам. Нещо, което бял човек не е виждал. Всяка легенда има в основата си истина. И, възкликна Енгелхорн със светнало лице, вие се надявате да го снимате. Каквото и да се намира там, аз ще го снимам. Да предположим, намеси се Дрискъл със сух глас, че той не пожелае да се види на филм. Денхам се изправи и потри весело ръце. Да предположим, че не се съгласи, а? Каза той. А защо тогава съм взел тези газови бомби? Той се обърна и отправи поглед на югозапад. Колкото и да беше скептичен и загрижен за Анна, Дрискъл не можа да устои и да не се обърне към същата посока. Неволно очите му светнаха в нетърпеливо очакване. Енгелхорн дъвчеше спокойно, като разглеждаше в продължение на няколко минути грубата скица. След това се зае да определи месторазположението на острова върху простряната на масата голяма карта. Глава 5 Римско. Дрискъл хвана Анна за ръка и двамата се отправиха тичешком към главната мачта. След няколко минути те се намериха на наблюдателницата, която бе построена на една височина от 20 метра над палубата на кораба. Тук вятърът беше по-силен и те с наслада изложиха лицата си на приятния му лъх. От тази височина океанът изглеждаше по-ослепително син, отколкото от палубата. На десетки мили на юг се простираше някаква тъмна ивица, чието краища изчезваха в далечината. Тя изглеждаше не по-висока от широчината на една човешка длан, но на места се издигаше доста нависоко. По безоблачното синьо небе се забелязваше само едно живо създание. Громаден албатрос се носеше лениво на няколко метра над водата. Той приличаше на малък аероплан, който върши всевъзможни фокуси. Колко е красиво! Извика възхитена Анна. Защо по-рано не сте ми посочили това място? Усещам, че ме обземат същите чувства, които изпитва изследователят при наближаването на някоя нова земя. Чакайте да видим, каза Дрискъл.
Изследовател е онзи човек, който пристига на мястото първи. Тогава и вие сте изследователка. Вие сте първата жена, която ще стъпи на този остров. И така също, ние отиваме към острова, върху който досега бял човек не е слизал. Това страшно ме вълнува. След колко време смятате да пристигнем там? Анна вдигна към Дрискъл поглед, в който се четеше силен интерес. Хеме, ако наблизо съществува подобен остров, трябва да го намерим след 24 часа, заяви Дрискъл с известна загриженост. Мистер Денхам е толкова развълнуван, че не е в състояние да стои на едно място. Мисля, че през цялата нощ не е мигнал. И аз не съм по-спокоен, призна Дрискъл, като се загледа към югозапад. Анна се обърна към него и го изгледа заканително. Вие. Но струва ми се, вие даже не вярвате в съществуването на подобен остров. Дано всичко това да се окаже измислица, каза замислено младият човек. И вие сте човекът, който като момче е избягал от къщи, за да търси приключения? Срам, господин офицер. В гласа й звучеше предизвикателство. Ако тя обаче подозираше причината за неговия страх от пътуването им до таинствения остров, с нищо не даваше да се разбере това. Дрискъл внимателно я изгледа. Знаете ли, защо се тревожа, Анна? Не разбирате ли, че се страхувам само за вас? Денхам не се спира пред никакви рискове. Какво ще иска от вас? След онова, което той направи за мене, Джек, съгласна съм да сторя всичко, каквото пожелае. Вярвам, че и вие сте съгласни с мене. Да, имате право, Анна. Ала Денхам не знае граница на благоразумието, когато има възможност да снима някоя хубава сцена. Докато не успее в задачата си, той не взима предвид онова, което би могло да се случи. Да, познавам го. Зная, че ще кажете, че никога няма да иска от нас да извършим онова, което сам не би сторил. Съгласен съм с това. Но не е така и за вас. Не трябва да се излагате на опасности. Е добре, но поне за сега няма защо да се безпокоите. Не мога да постъпя другояче. Ако се случи нещо с вас, Анна, погледнете ме. Вместо да стори това, Анна се извърна така, че само една част от малкото й ухо остана да се вижда. Анна, вие знаете, че ви обичам. Но Анна продължаваше да стои в същото положение. Само видимата част от ухото й се зачерви. Дрискъл внимателно я хвана за раменете и я привлече към себе си. За момент Анна не се възпротиви. След малко обаче се отдръпна, за да хване ненадейно изскочили я от някъде Игнац. Джеймс. Той пак се е освободил. Анна, погледнете ме. Ала младата жена беше твърде заета с пищящото животно. То скочи върху раменете и я прегърна през врата. Дрискъл вдигна маймунчето от врата на момичето. Анна. Почти извика той. Разполагаме с толкова малко време. Моля ви се, Анна, аз се страхувам за вас. И толкова много ви обичам. Най-сетне Анна го погледна право в очите и без по-нататъчни заобикалки се намери в обятията му. Устните на младия човек се допряха до косата и до зачервеното й ухо и след това се впиха в розовите малки устни. Слънцето се канеше да залезе. Ясно синият цвят на небосклона беше започнал да се прилива в най-фантастични краски, чието основен тон бе червеният. В тази изпълнена с някаква особена трептяща омара атмосфера, албатросът почти се изгуби от погледа. На юг черната тъмна ивица се бе превърнала в едва забележима ниска мъглява преграда, която бавно се приближаваше към кораба. Обаче никой от тези, които се намираха на наблюдателницата, не я забеляза. Глава 6 Римско. Мъглата се сгъстяваше през цялата нощ. Няколко часа преди разсъмване скитникът, насочван от капитан Енгелхорн към таинствения остров на норвежеца, беше намалил твърде чувствително скоростта си. С настъпване на утрото, той още пълзеше всред жълтеникавата полупрозрачна омара, която се простираше на няколко мили около връст. Срещу тази проникваща влага никакви дрехи не помагаха. Облеклата на екипажа висяха като накиснати във вода парцали. Вода капеше от всякъде, от стените, от въжетата, от брезентите и се стичаше на малки вадички по краищата на палубата. На разстояние от няколко метра хората и предметите приличаха на неясни, едва очертаващи се видения. Ако разстоянието беше по-голямо, те напълно се скриваха в меката, бяло-жълтеникава мъгла. Денхам, Енгелхорн, Дрискъл и Анна,
които бяха на капитанското мостче, не можеха да видят нито моряка на наблюдателницата, който се мъчеше да пронижи с поглед мъглата, нито стария Лъмпи, който влачеше по палубата един съндък, пълен с насмолени въжета. Шумът от влаченето обаче достигаше ясно до слуха им. Благодарение на някаква особеност на обкръжаващата ги атмосфера, гласовете им долитаха до мостчето много по-силно, отколкото през ясен слънчев ден. Ах, проклета мъгла! Продума Ден Хами се закашля. Той едва можеше да говори от вълнение. Цялото му същество се намираше в едно очакване и очите му нито минута не се отклоняваха от югозапад. Сигурен ли сте в посоката, капитане? Съвсем. Избъбри спокойно Енгел Хорн и взе ново количество тютюн. Миналата нощ, преди тази проклета мъгла да се яви, направих лични изчисления. Джек! Прошепна Анна, като се хвана по-здраво за ръката му. Ако скоро не стигнем острова, ще полудея. Никога през живота си не съм била толкова развълнувана. Не се тревожи, поиска да я успокои Дрискъл. Всичко ще излезе благополучно. Само не прави неща, които биха могли да ме развълнуват. Ако изчисленията ви са верни, капитане, заяви Денхам, трябва да наближаваме острова. Отговарям за тях. Но ако мъглата не се вдигне, не ще бъде чудно да минем по край самия нос на острова, или пък, додаде той, да се блъснем в него. Високият остър глас на моряка, който измерваше с въже дълбочината на дъното, ненадейно долетя до тях. Дълбочината е по-голяма от 30 фатома. Безсъмнено, обади се Дрискъл почти с радост. Вашият норвежец е правил само предположение относно месторазположението. Как ще познаем, че островът е този, който търсим? Нали ви казах, почти изкрещя Денхам. Ето планината. Той се мъчеше да пронижи с поглед гъстата мъгла. Бях забравила, извини се Анна. Искате да кажете планината, която има форма на череп? Дъно. Строгият глас на моряка ги накара да се схванат на мястото си. Дъно на 20 фатома. Знаех това, Енгел Хорн дъвчеше спокойно. Дълбочината ще намалее твърде бързо. Най-малка скорост, мистър Дрискъл. Съобщете им. Дрискъл се отправи към капитанската кабина и чрез тръбата предаде заповедта в помещението на машините. В отговор се чу дрънкането на звънци и скитникът значително намали хода си. Вижте. Извика Анна. Мъглата става по-рядка. 16. Долетя отново гласът на моряка. 16 фатома. Този път вече и спокойният Енгел Хорн започна да се ослушва, като се вгледа напред. Слушайте. Прошепна Анна. Какво чувате? Запита Денхам все така шепнешком. Анна тръсна глава и тримата се ослушаха. Ненадейно нервният глас на Джимми, моряка в наблюдателницата, достигна до тях. Крайбрежни скали. В каква посока? Изкрещя Дрискъл. Точно срещу нас. Дрискъл полетя към кормилото и предавателната тръба. Заповедите му се чуха ясни и отсечени. Почти моментално последва силно сътресение на кораба, което се дължеше на внезапно дадение на машините заден ход. 10 фатома. Извика измервачът. Хвърлете котва. Изрева Енгел Хорн. В разредената мъгла се различиха няколко фигури. След минута се чу силно дрънкане на вериги. Котвата падна във водата. Чуха се нови звънци. Скитникът потрепери и спря. Всеки се ослушваше. Мъглата почти се беше вдигнала. След едно по-силно духване на вятъра тя се разцепи и разпръсна. Синьото море беше осветено от слънцето, но при все това не беше напълно открито за погледа. А малко по-напред, на не повече от четвърт миля се издигаше покрит с гори остров, на задната част на който се намираше висока планина, която страшно наподобяваше формата на череп. Нейните склонове достигаха до самия бряг. Последният беше песъчлив, с разхвърляни тук-там скали. Същата планина. Денхам победоносно протегна ръка напред. Виждате ли я? И стената? Стената? Той силно тупна Енгел Хорн по рамото. Ето я там. Сега вярвате ли ми? Полупиян от вълнение, той скочи от мостчето и се затича към борда. Лодките. По-скоро свалете лодките. Извика той. Джек. Прошепна развълнувано Анна. Виждали ли сте някога нещо по-красиво? В погледа на Дрискъл обаче се четеше силно вълнение. Устните му се свиха и лицето му придоби строг израз.
Той се отправи към борда, за да направлява свалянето на лодките и натоварването на необходимите принадлежности. След няколко минути всичко беше готово за слизане. И аз ще дойда с вас на брега, нали? Запита тя. Разбира се. Като чу тези няколко думи, Дрискъл веднага остави работата си. Разумно ли е да напусна кораба, преди да узнаем, какво има на брега? Какво ни очаква? Слушай, Джек. Каза бързо, но при все това засмяно Денхам. Кой е началникът на тази експедиция? Горчивият опит ме е научил винаги да нося със себе си апаратите за снимане. Как мога да зная кога ще ми потрябват? Но, мистър Денхам... Дрискъл се обърна с гръб към Анна, за да не бъде чут от нея. Лудост е да се рискува. Върши си работата, Джек. Заповяда отсечено Денхам. Хайде. Извади пушки и муниции. Вземи една дозина газови бомби. И ми изпрати няколко души, за да носят апаратите. Дрискъл се поколеба, но след минута разтърси безпомощно рамене и като погледна загрижено към Анна, се отдалечи. Денхам поклати глава в знак на безкрайно очудване и многозначително смигна на Анна. «Накарай някого да донесе кутията с костюмите», каза той. «Ако имаме щастие, ще направим чудесни снимки». Когато Анна се отправи към кабината си, Денхам отиде на капитанското мостче. Там завари Енгелхорн, който внимателно разглеждаше острова с бинокъла си. «Виждаш ли нещо, капитане?» Нищо, освен онези няколко колиби в подножието на планината. Аз ги разгледах от борда, но ми се струва, че във вътрешността на гората има по-големи къщи. За първи път слизам на остров, чието обитатели не идват към кораба, за да го разгледат. Диваците трябва да са някъде наблизо. Чуваш ли тези тъпани? Енгелхорн кимна с глава и двамата мъже се ослушаха. Един дълбок мек звук, с особен ритъм, долиташе от острова. Интересно, че още не са ни открили. И последният дивак трябваше вече да е тук, настоя Енгелхорн. Може би са ни видели и чрез този шум ни дават сигнал. Зная, че и друг път сте чували сигнали на диваци, мистър Денхам, додаде Енгелхорн тихо. Безсъмнено, разбирате, че този шум не е сигнал. На острова има някаква церемония, и ми се струва, че тази церемония е от твърде важен характер. Той слезе от мостчето и се отправи към Дрискъл, който даваше последни нареждания. Лодките се спуснаха и се натовариха. Той ги гледа известно време и след това отправи погледа си към предната част на палубата. Нека дойде първият механик. Заповяда той. Един нисък пълен моряк бързо се приближи. Този човек, заедно с други 14 души, ще останат на кораба, каза Енгелхорн на Дрискъл. Избери тези 14. Всички останали ще слязат с нас на брега. Дрискъл кимна с глава в знак на съгласие и отиде да избере хората. Пръв той избра Лъмпи, който посрещна избора с силно недоволство. Кой ще се грижи за газовите бомби? Запита Денхам. Вземи ги ти, Джимми, заповяда Дрискъл. Джимми се наведе над кутията, повдигна я малко, но разбра, че е твърде тежка. Въпреки това, той я нарами и се запъти към борда. Вярвам, че ще дойдеш, капитане? Попита Денхам. Няма защо да се съмнявате в това, отвърна Енгелхорн. Никога досега не съм изпускал случай да надникна в островите или полуостровите, които съм посещавал. Радвам се, защото ще бъдеш от голяма помощ. Сигурно ще разговаряш с туземците. Техният говор едва ли прилича на езиците и наречията, които знам. Готово, заяви Дрискъл. И двете лодки са натоварени. Енгелхорн и Денхам слязоха в първата лодка и гребците се заловиха за веслата. Дрискъл направи знак на втората лодка да почака. На палубата се показа Анна. Той мълчаливо и помогна да се настани в лодката и след това се дръпна. По-добре напълнете пушките си, обърна се той към кормчията. А не ще бъде зле да направите няколко зигзага преди да стигнете брега. След един последен поглед той скочи в лодката до момичето. Едва сега виждам целият екипаж заедно, каза Анна. Не предполагах, че е толкова голям. 20 човека във всяка лодка, осветли я Дрискъл. И добави замислено. Ще имаме нужда от тях. Глупости. Сигурно туземците ще се отнесат твърде любезно към нас. Не вярвам. Чуваш ли тези тъпани? Капитанът и Денхам смятат, че негрите честват някакъв празник. Много бих желал да зная, какво е това празненство. Може би честват годежа на някое хубаво момиче. Дрискъл я погледна.
Златистата й коса падаше около зачервеното и развълнувано лице. Щом говорим за годежи на хубави момичета, подзе той и погледна нагоре към наблюдателницата на кораба. С приближаването им към брега, шумът от тъпаните се усилваше все повече и повече, ритъмът ставаше все по-ясен. И както Енгелхорн беше казал, звучеше много тържествено и не изглеждаше като обикновен сигнал. Лодката на Енгелхорн беше стигнала брега и Денхам поставяше вече апарата върху статива. Той натовари един моряк с готовия за снимане апарат, даде на друг кутията с филми, а трети накара да вземе гардеробчето с костюмите. През това време Енгелхорн разпределяше между останалите предназначените за размяна стоки. С изкривено от усилие лице, Джим вдигна на рамо газовите бомби. «Стой близо до мене, Джими», даде му наставление Денхам. «И внимавай къде стъпваш. Има достатъчно трихлорид в тях, за да приспи цяло стадо носорози. Ще срещнем ли подобни животни?» запита Джим. «Нещо много по-интересно. Къде е Дрискъл?» Дрискъл се приближи тичешком, последван от Анна. Неговата лодка току-що бе стигнала брега. Постави въоръжени хора при всяка лодка. Всичко е готово. Стойте до мене, Анна. Аз ще се грижа за нея, бързо заяви Дрискъл. Денхам се ухили. Голямото вълнение, което го бе обхванало при наближаване на острова, беше изчезнало. Той беше пак спокоен, непоколебим и бърз в решенията си. Добре, Джек. Готово ли е всичко, капитане? Енгелхорн кимна с глава. Той и Дрискъл дадоха знак и моряците от двете лодки се строиха в две колони. Денхам се отправи към разпръснатите колиби, които се виждаха доста ясно. Зад него вървяха носачите на филмовите принадлежности, следвани от Енгелхорн, Дрискъл и Анна. Когато групата постепенно се заискачва по слабото възвишение, стената започна да изпъква все по-ясно, макар че се намираше на голямо разстояние. Тя беше громадна. Скицата на норвежеца даваше много слаба представа за гигантската преграда, която се разпростираше до двата края на полуострова. В подножието й растяха хръстелаци. Тук там имаше даже и дървета. Ала върховете и на най-високите се намираха много по-ниско от горната част на стената. Величината й не се намаляваше и от дълбоката пропаст под нея. Стената беше направена от истински дървета. На едно място обаче се виждаше нещо подобно на врата, крепена от масивни каменни колони, каквито се срещаха по цялото и протежение през всеки 10 метра. Шумът от тъпаните ставаше все по-силен и по-ясен, ала никакви хора не се показаха от колибите, към които се приближиха. Никой не се появи, даже когато групата навлезе в селото. Числеността на къщите позволяваше да се предположи, че жителите наброяваха няколко стотин души. Постройките бяха твърде обширни и разположени на големи разстояния една от друга. Всяка една от тях имаше врата, полузатулена от гъстата растителност. Тесни пътеки под дърветата представляваха улиците на селото. Всички те обаче водеха към място, отъпкано от много боси крака, вероятно площадът. Едно нещо отличаваше селото от всички други, които Енгелхорн или Денхам бяха виждали. Това бяха разхвърляните тук там каменни колони и части от стени, които поразяваха с майсторските си украшения. Те се срещаха почти край всяка къща, но повечето бяха пръснати около стената. Предполагам, заяви Денхам, като посочи към стената, че някога тя е била външна ограда на голям град. Не е ли грамадна? Великанска, съгласи се Енгелхорн. Прилича много на египетска постройка, додаде Денхам замислено. Кои, според вас, са я построили? Запита почти със страхопочитание Анна. Никой не може да отговори на този въпрос, намеси се Дрискъл. Какъв шанс? Възкликна ненадейно Денхам. Каква картина? Между това никой още не се бе появил. Ала в този момент звукът от тъпаните замря и до групата достигнаха пеещите или по-скоро крещящи гласове на много хора. Дрискъл се спря и протегна рука в знак за мълчание. Анна се хвана за рамото му, а моряците се спогледаха изпитателно. Звукът от пеенето идеше от към стената. Денхам бутна Енгелхорн и му посочи една необикновено голяма къща пред тях. Ако отидем зад нея, непременно ще ги видим. Чувате ли какво пеят? Прошепна Анна на ухото на Дрискъл. Те викат, Конг? Конг? Денхам, обърна се Дрискъл към режисьора. Чувате ли? Безсъмнено това е някакво голямо празненство. Да, разбирам. Отвърна Денхам. Да вървим. Тръгнаха предпазливо напред.
Той се приближи до Енгелхорн. Мислиш ли, че можеш да говориш на наречието им? Още не мога да чуя техни думи. Енгелхорн се ослуша внимателно. Прилича ми обаче на езика на туземците от Ния. Какво щастие, ако това е така. Групата вече стигна до голямата къща и Денхам с движение на ръката си даде знак за спиране. След това съвсем бавно се приближи до ъгъла на постройката. Тихо сега. Каза той шепнешком. Стойте там, докато видя какво става. След момент той изчезна. Дрискъл изгледа моряците, за да види дали са готови. Енгелхорн взе нова порция тютюн. След една минута Денхам се върна. Религиозно тържество, прошепна той. Енгелхорн, Дрискъл, елате и вижте. Но пазете тишина. Самият Денхам беше толкова развълнуван, че пристъпваше на пръсти. Той вдигна апарата си и се отправи към ъгъла на къщата, с намерение да снима. През време на неговите операции тъпаните продължаваха да издават мек звук. Над последния се издигаха страшните викове на много гласове. Рядко, но страшно зрелище. Наблюдаващите изпитваха най-разнообразни чувства. Несъзнателно привлечени, Анна и моряците се приближиха до ъгъла и се вгледаха в пеещите туземци. Глава 7 Римско. Пред очите им се откри голям, широк площад, който се простираше до самата стена. Срещу него се издигаше громадната дървена врата, която моряците бяха видели още от брега. Вляво от основите на вратата, до горната част на стената, се намираше широка каменна стълба. В средата на площада имаше малка платформа, върху която бе коленичило едно младо момиче. То беше наистина много красиво. Едва ли би било възможно да се намери между дивите племена из островите на Индийския океан по-привлекателна девойка. Многото цветя, които бяха поставени като диадема върху главата й, усилваха още повече нейния чар. От двете страни на девойката, по стъпалата и в подножието на стълбата, пеещите туземци се клатеха напред и назад, под ритъма на тъпаните. Малко настрана се въртеше с френетична бързина един гърбав и грозен туземец, вероятно докторът или жрецът на племето. Той беше безсъмнено главният виновник за устроената церемония. Вляво от жреца един истински гигант, натруфен с най-разнообразни украшения, наблюдаваше с удивително спокойствие и важност онова, което ставаше пред него. Всички, мъже, жени, деца, жрецът и кралят бяха толкова увлечени в церемонията, че никой не забеляза новите посетители. О, господи! Прошепна Денхам. Дано продължат още малко. И той започна да върти дръжката на кинокамерата. Какво прави онзи гръблю, който е покрит с пера и листа? Запита ниско Джек. Жрецът на туземците се приближи до вързаното момиче и започна да прави странни ръкомахания. С бавни и властни движения той тикаше окиченото с цветя момиче към неколци на громадни танцори, които изскочиха между туземците. Последните представляваха страшна гледка, главите им бяха скрити в черепи на животни, а телата им бяха целите покрити с животински кожи. Горили. Промърмори замислено Денхам. Изглежда, че тези диваци се мъчат да представят страшилището на джунглите. Като че ли имат намерение да принесат жертва. Той погледна Анна и пристъпи напред, за да я закрие напълно от случайния поглед на някой туземец. Като че ли подтикнати от същото желание, всички моряци от екипажа се събраха около младата жена, така че тя трябваше да се повдига на пръсти, за да наблюдава странното тържество. Когато маймуноподобните същества пристъпиха напред, жрецът се приближи до краля великан и зачака. Ясно бе, че негово величество трябваше да изпълни нещо. Какво именно щеше да стори той, американците успяха да узнаят много по-късно, тъй като приставането си погледът му се спря върху Денхам. Бадо! Изкрещя той и замахна с ръка. Бадо! Дама потиве го! Пеенето, танцуването, всякакъв шум и движение замря. В този момент спокойният, бавен глас на Енгелхорн стигна до ушите на Денхам. Имаме щастие, заяви той. Разбирам говора им. Старият жрец каза да спре, поради присъствието на чужденци. Всички туземци се бяха обърнали към неканените гости и подозрително ги наблюдаваха. Като че подаден знак, жените и децата постепенно започнаха да се отдръпват назад. Вижте, каза Джек. Жените им се скриват. По-добре да се махаме, защото може да попаднем в голяма беда. Той се обърна към брега, с намерение да изпълни думите си, но Денхам го хвана за рамото. Спокойствие, Джек! Извика Денхам от мястото си.
Няма защо повече да се крием. Всеки да бъде готов. Придайте си по-воинствен вид. След дълго размишление, като че гигантският крал беше взел някакво решение. С дясната си ръка той махна на двама войници, чийто ръст не бе по-малък от неговия, и така защитен, тръгна бавно към тях. Не се виждаха никакви жени и деца. Мистер Денхам. Извика Джек. Какво е решил да прави този голят? Стой мирно. Отвърна Денхам, без да свали погледа си от краля. И аз не знам. Вождът напредваше с тържествени крачки. Джек. Прошепна Анна. Какво означава изчезването на жените и децата? Неприятност за тези диваци, ако разбира се предприемат нещо, успокои я Дрискъл и се засмя. Вождът продължаваше да се приближава. Някои от моряците свалиха пушките си и поставиха пръсти върху спусъците им. Денхам, който като че имаше и на гърба си очи, ги предупреди. Спокойно, момчета. Няма защо да се безпокоите. Правилно, обърна се Джек към момичето, като се стараеше да му вдъхне кураж. Всичко това е блъф. Вождът им иска да види, дали няма да се изплашим. Най-обикновен блъф. Кралят се спря на около 20-тина разкрача от Денхам и зачака. Хайде, капитане, обърна се последният към Енгелхорн. Ако разбираш езика, кажи им няколко приятелски думи. Старият морски вълк направи опит да се приближи, но главатарят го предупреди с ръка. Ватю. Там да. Там ади. Приятелски поздрави. Отвърна Енгелхорн с спокоен глас. Ние сме твои приятели. Бала. Бала. Приятели. Приятели. Балорери. Извика с презрение кралят. Таско. Таско. Какво казва, капитане? Запита полуусмихнато Денхам. Заявява, че не желая приятели. Кара ни да се махнем от тук. Не му обръщай внимание, заповяда Денхам. Запитай го какво представлява тази церемония. Енгелхорн заговори повторно сбавен и помирителен тон и посочи към украсеното с цветя момиче. Ани Сабаконг. Отвърна неохотно кралят. И от устата на всички туземци с благоговение се изтръгнаха думите. Сабаконг? Казва, че момичето е жена на Конг. Конг. Извика развълнувано Денхам. Не ви ли казах? В този момент жрецът, който до тогава стоеше в страни, изскочи напред. Очите му изпускаха мълнии. Дома си Вего, Пюина. Пюина Бас. Какво иска пък този? Сърдито запита Денхам. Според него, церемонията била опоручена от нашето присъствие. Чакай, аз да се разправя с него, каза самоуверено Денхам. Каква е думата за приятел? Бала. Денхам изпъчи гърди, разтвори широко ръце и се усмихна дружелюбно. Бала. Високо произнесе той. Бала. Бала. След това последователно посочи себе си, краля и жреца. Бала. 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 Кралят се колебаеше, но старият магиосник беше сигурен в онова, което щеше да последва. Бръчката между веждите му беше застрашителна. Ръката му се вдигна в знак на закана. Таско. Изкрещя той. Кралят също изрева. Таско. Двамата му телохранители вдигнаха копията си в отбранително положение. Въоръжената маса бавно започна да пристъпва. Любопитството надделя Анна и тя се надигна на пръсти, за да види по-добре туземците. Слънчевият отблясък от буйната и златиста коса попадна в очите на краля. Той мигновено спря дивия си рев и се втренчи в Анна, а след минута погледна жреца, като че ли търсеше неговото одобрение. Малем манакено. С заекване измърмори той. Сита. Ръката му сграби рамото на жреца. Малем. Малем манакено. Виковете на туземния доктор също престанаха. Въоръжените диваци бързо свалиха копията си. Какво стана? Запита Денхам, като въздъхна с известно облегчение. Той каза, обясни Енгелхорн, вижте, златната жена. Блондинки твърде рядко се срещат по тези места, ухили се Денхам. Гласът на краля се издигна високо, в него се четеше възторг. Конг? Малем манакено. Конг вобиза. Колбиза пара конг. Старият магиосник поклати глава в знак, че е напълно съгласен с думите на краля. Енгелхорн бързо преведе. Златната жена. Подарокът за Конг. Подарокът за Конг. Боже мой, запротестира Денхам. Кралят и магиосникът още повече се приближиха и първият простря с царствена тържественост ръката си. Дама. Каза той. Тебе молен нахи. Чужденецо. Продай тази жена на нас.
Енгелхорн превеждаше със светкавична бързина и очите му питаха Денхам, какво да отговори. Диамален, бързо додаде кралят. Шест девойки, каза Енгелхорн. Иска да даде шест момичета за твоята златна жена. Анна трепна, но се опита да се усмихне. Вие сте виновни за тази беда, Денхам, извика Дрискъл. Какво ще правим сега? Денхам за момент се усмихна и със спокойно движение повика при себе си Джимми. Кажи му, колкото можеш по-учтиво, обърна се той към Енгелхорн, че не можем да се съгласим. С края на устата си той прошепна на Анна, днес не съм в настроение да търгувам, сестричке. Ти да. Отвърна Енгелхорн, като се мъчеше да се покаже по-натъжен. Не, мале моти рота и ни. Нашата жена ни носи щастие и не смеем да се разделим с нея. Щом като чу отказа, старият дявол изкрещя. Ватю, там би загара Конг Дианата. По никакъв начин не искат да се откажат от подаръка на Конг. Това е достатъчно. Изръмжа Дрискъл, след като Енгелхорн преведе последните думи. Още сега ще отведа Анна на парахода. По-добре всички да се махнем от тук, каза предупредително Енгелхорн на Денхам, преди старият дявол да изпрати група, която да отреже пътя ни към лодките. И аз мисля така. Отвърна със съжаление Денхам, с всичката увереност на белия изследовател в своето превъзходство. Но нека не оставяме жреца им в такова разгневено състояние, капитане. Кажи му, че утре ще се върнем, за да се разберем и се сприятелим. Дула. Обеща Енгелхорн на краля и доктора. Групата беше започнала бързо да отстъпва. Утре. Хайте гона. Ще се върнем. Анмалме. Настоя вождът. Малем Манакено. Златната жена. Тръгвайте бързо, заповяда Денхам на хората, които прикриваха отстъплението на групата. Анна, ти се усмихвай. Не виждаш ли, че кралят ти прави нечуван комплимент? Шест за една. Усмихна се Денхам. Дула. Бала, успокои Енгелхорн диваците. Утре, приятели. Отстъплението се засили, но не прекалено бързо. Нямаше разтакане, но нямаше и ненужна бързина. Само едно спокойно безгрижно отстъпване. Най-напред вървяха шест моряка, между които се намираше Анна. Следваше ги Дрискъл. После вървеше цялата група с пушки, готови за действие. Шествието завършваше с Енгелхорн и Денхам. В знак на последно с Богом, филмовият директор вдигна ръка и направи един рицарски замах към стария магьосник. Със същата ръка той накриви шапката си, хвана небрежно пистолета и засвири някаква весела мелодия. Докато туземците стояха смаяни от очудване, той закрачи бързо и се изгуби от очите им за дъгъла на къщата. След няколко минути екипажът на скитникът стигна края на изпразненото село. Не ме уверявайте, че в къщите няма никой, изсумтя Джимми, като премести кутията с бомбите на другото си рамо. Чух как изпищя едно дете. Полууспокоен, Дрискъл погледна Анна и се усмихна. Просто невероятно е, продума той, като се извърна назад, но никой не ни преследва. Ала кой знае дали това не означава някаква изненада. Енгелхорн и Денхам се приближиха до тях. Сигурно, каза усмихнато Анна и погледна Денхам, сте разбрали, че не съм много воинствена. Но при това, за нищо на света не бих пропуснала едно така интересно зрелище. Тя важно кимна с глава и с престорена гордост започна да прибира златистата си коса, която бе възбудила такова възхищение. Дрискъл я гледаше с очудване, в погледа му обаче се четеше възторг от нейния кураж. Енгелхорн си взе нова порция тютюн и покани с ръка събеседниците си към лодките. Утре, заяви той, ще свалим стоката. Според мен, мистър Денхам, няколко подаръка ще успокоят религиозното негодование на стария жрец. Глава 8 Римско. Когато се събраха в капитанската кабина, Денхам повдигна въпроса, който вълнуваше всички. Той заговори с сериозен глас на една публика, която също беше сериозна. Имаха достатъчно време да обсъдят опасността, на която бяха изложени и се позамислят върху зловещата мистерия, която се съдържаше в името Конг. Искам да зная, започна той, кой е той Конг, за когото вождат и жрецът им толкова бръщолевиха. Може би това да е самият крал, предложи Анна. Не, заяви с увереност той. Вие не видяхте колко беше изплашено момичето. Не би била тъй изплашена, ако беше определена за жена на вожда. По-скоро щеше да се чувствува радостна. Ала тя беше полуобезумяла от страх.
Според мене, тайната се крие в облечените като горили диваци, намеси се Дрискъл. Защо? Запита Денхам и погледна внимателно помощника си. Само едно предположение. Изглеждаше, че те искаха да представят истинския младоженец. Но в горната част на онази врата висеше един огромен тъпан. До него стоеше туземец, готов да го удари с грамадната бухалка, която държеше с една ръка. Уверен съм, че когато кралят ни видя и спря церемонията, той се готвеше да даде знак да отворят вратата. Мисля, че те разбирам, продума Денхам. Но аз не. Възкликна Анна. Намирам се в пълно недоумение. Кралят, обясни бавно Дрискъл, се канеше да изведе момичето пред вратата, при някакво същество, което се намира отвъд оградата. А какво е това същество? Цялото село е в пълна безопасност. Отвъд няма нищо друго, освен джунгли и опасността, срещу която племето поддържа стената. Кралят се готвеше да отвори вратата и заведе момичето при онова същество, което ги държи в постоянен страх. Той изпращаше младоженка на конг и дивакът при тъпана щеше да извести на конг за подаръка, който му се правеше. Денхам кимна с глава. Струва ми се, промърмори Енгелхорн, че днешното хубаво момиче не е първият подарък, който се прави на конг. Искате да кажете? Анна цяла се разтрепера. Иска да каже, прекъсна я спокойно Дрискъл, че момичето се принасяше в жертва и че през известен интервал се дава по една нова жертва. Когато настъпи пълнолуние или нещо подобно. Ала даже и да се съглася с всичко това, още не мога да разбера, що за същество е този конг. Аз знам, заяви самоуверено Денхам. Онази стена не е построена срещу някаква незначителна опасност. И това същество безсъмнено е в състояние да глътне като таблетка аспирин и най-голямата горила, която сме виждали. Ала никога до сега не е съществувало подобно животно. Разсмя се с недоверие Анна. Денхам отново бе завладян от настроение, подобно на онова, което го бе обхванало при наближаването към острова. Помниш ли? Каза той. Казваше, че няма да намерим острова. Но сега знаеш, че сме се лъгали. Не е ли възможно в едно толкова далечно от морските пристанища място да намерим някое допотопно исполинско същество? Очите му светнаха. Боже мой! Какъв филм ще направим, ако намерим чудовището? Тези думи накараха Дрискъл да скочи като пружина. А каква роля ще играе Анна в един подобен филм? Нервно запита той. Денхам също се изправи с готов отговор на предизвикателния въпрос. Но след момент се засмя. Джек, продума той, няма ли да ме оставиш сам да нареждам работите си? Знаех, че ще се разнежиш. Анна е достатъчна причина за това. Но не мисли, че ще се откаже от филма, ако се яви някоя пречка. Той постоя замислен около една минута. Признавам, продължи той, че сега не мога да определя кой каква роля ще играе. Времето ще покаже. Хехме. Изръмжа Енгелхорн в знак на съгласие. Ето какво. Додаде филмовият директор. Ще оставим тези въпроси за след вечеря. До тогава ще начертая първата стъпка. А до тогава, каза Енгелхорн, наредете да се поставят няколко въоръжени часовой, мистер Дрискъл. Онзи стар доктор никак не ми харесва. Ето, че тъпаните пак започнаха. По време на разговора шумът от тъпаните на туземците се беше усилил. Обаче звукът, който този път издаваха, беше по-особен, нисък, приличен на сподавен говор на много хора или по-скоро звук, който кара диваците да напрягат умствените си сили. След като постави часовойте, Дрискъл отиде при Енгелхорн и погледна към небето. Луната скоро ще се скрие зад облаците. Нощта ще бъде тъмна, като фрок. А това не е добро, предрече той. Мистър Денхам има право, пошегува се капитанът. Твърде много се грижиш за Анна. Няма опасност от тъмнината. Достатъчно далече сме от брега, те не ми се вярва да посмеят да ни изненадат. Не ми харесват тези тъпани. Последните продължаваха да безпокоят Дрискъл, особено когато внезапният тропичен мрак се спусна над морето. По време на вечерята обаче той се мъчеше да скрие безпокойството си. Но това не беше много лесно, тъй като със своя план Денхам ги държеше в очакване. Обещах да начертая първата стъпка на действие, започна той в края на вечерята. Добре, утре рано сутринта ще сляза на брега. С една въоръжена група няма да има никаква опасност. На всяка цена ще разбера, що за същество е този конг. Дрискъл бутна на страна чашата с кафе и погледна към Анна.
Пи и не се тревожи, Джек, усмихна се Денхам. Анна ще остане на парахода. Добре, промърмори Енгелхорн. Готова съм да дойда с вас, ако това е нужно, заяви Анна. Не. По принцип не се разделям от апарата и артистите, но обичам хората ми да не се излагат на опасности, които не съм предвидил и преценил. А в този случай неизвестностите изобилствуват. Затова ще ви оставя, докато разбера положението. Позволете аз да направя разследването, намеси се Дрискъл с молба в гласа. Придружен от една група въоръжени хора, опасността не ще бъде така голяма. Но ако си счупе някъде главата, работата няма да спре. Не допускайте това. Почти изкрещя Анна. Винаги готов да се жертвува за другите. Но сега Анна протестира, усмихна се Денхам. Но това няма да стане. Обичам сам да бъда начало на организирания от самия мен поход. Дрискъл се изчерви до върха на ушите си. Имам малко работа на палубата, продума той и излезе. Тъпаните още продължаваха да издават монотонен, глух шум. От време на време се мяркаха силуетите на въоръжените часовой върху борда на скитникът. Освен това, по палубата се разхождаха няколко моряка, които търсеха разхлада от настъпилата след мъглата горещина. Един от тях беше Лъмби. Изтегнат върху един подвижен стол, той мързеливо играеше с Игнац. Добър вечер, Лъмби. Добър вечер, мис Анна. Помръдни се, Игнац. Отстъпи мястото си на госпожицата. Научих се, че сте прекарали отлично на брега. Доста се изплаших. След това и двамата млъкнаха. Лъмби го мързеше да говори, а Анна беше спряла поглед в черната бездна, която се простираше пред нея. Денхам и Енгелхорн се спряха на моста. Чуваш ли тези тъпани, продума Денхам. Ако беше възможно да се снима в тъмнината, още тази минута щях да се отправя към селото. Тук сте много по-добре, мистър Денхам. Зная. Но не обичам да изпускам хубавите случаи. Мене ми е все едно. Слушай, капитане, достатъчно са ми безпокойствата на Дрискъл. Аз не се тревожа, но се чувствувам по-добре, когато има часовой. И почти съм решил да не се прибирам в кабинета си. Ах, но всичките диваци са заети с празненството. Зная. Но, въпреки това, предпочитам да остана тука. Тогава и аз ще сторя същото, засмя се Денхам. Ще изкараме една партия на брич. Лъмби се изправи и се вгледа в тъмнината. Около кого се върти всичката тази церемония? Запита той. Едно момиче. Момиче. Да, обречено в жертва на Конг. О, да. Кимна с глава Лъмби. Момчетата разправяха, че тя била годеница на Конг. Годеница на Конг. Шепнешком повтори Анна и цяла трепна. Лъмби, кажи, как си представляваш Конг? А. Отвърна презрително старият моряк. Някакъв езически бог. Всяко племе притежава по едно божество. Най-често стар изсъхнал пън или статуя от кал. Басирам се, че Конг не е нищо друго, освен буца и годеницата му никога няма да го види. Старият магиосник най-лесно ще ви каже, къде е отишло момичето. Тези дяволи обикновено имат цели хареми, скрити някъде в гората. Анна се засмя и като се помести, за да заеме по-удобно място, седна върху крака на Игнац. Чувствителното животно изквича и след миг се изгуби в тъмнината. Хвани го, Лъмби, каза Анна. Ще влезе в кабините и всичко ще изпотроши. Тука, проклетнико! Изкрещя Лъмби и погна любимеца си. Анна се изправи и лениво протегна ръце. Докато разговаряше с Лъмби, тя се беше поуспокоила. Беше почти забравила за Конг. Тя се отправи към онази част на палубата, която се стесняваше в пътека, поради мястото, заемано от надпалубните кабини. За момент тя се поколеба. Преди да навлезе в тъмната част, светлината от близкия окачен фенер падна върху златистата й коса. Шумът от барабаните на туземците стана оглушителен. После ненадейно затихна. На капитанското мост Денхам спореше за нещо с Енгелхорн. Ще се сприятелим с тях. Отнесоха се враждебно спрямо нас, защото им прекъснахме тържеството. Но ние ще ги убедим, че това е станало случайно. Не знам, промърмори Енгелхорн. Протестираха, че сме им развалили цялата церемония. Може би искаха да кажат, че трябва да намерят нова годеница на Конг. Отлично. Ако повторят цялата церемония, на всяка цена ще ги филмирам. Енгелхорн погледна Денхам с истинско възхищение. Не съм виждал по-голяма дързост от тая, продума той.
В този момент се появи Дрискъл. Току-що привърших обиколката. Като че ли ще вали дъжд. Къде е Анна? Някъде по палубата. От кога не си я виждал? Запита шеговито Денхам. Цял половин час. Радвам се, изръмжа младият човек, че не съм някое студено кръвно животно. След това се отдалечи към средната част на палубата. Там беше Лъмпи. Той забъркано гледаше празния подрижен стол. Виждал ли си мис Дарол, Лъмпи? Беше тука преди 10 минути, сър. Приказвахме за тържеството на диваците и маймуната побягна към кабините. Тогава мис Анна ме изпрати да я хвана. Мислех, че като се върна, ще я заваря тука. Вероятно се е прибрала в кабината си, заключи Дрискъл. Носейки в ръце Игнац, Лъмпи тръгна към задната част на палубата. Неговият път минаваше през мястото, откъдето беше минала Анна преди 10 минути. Ненадейно кракът му ритна някакъв предмет. Старият моряк се наведе, вдигна находката и я приближи към фенера. Елате всички! След миг закрещя той. На палубата. По-скоро. Часовите подеха вика му и след минута от долните помещения на кораба заискачваха полуоблечени моряци. Дрискъл едва не се сблъска с Енгел Хорн и Денхам. И тримата едновременно пристигнаха при стария моряк. Вижте, сър. Едва избъбри последният. Намерих го на палубата. Украшение на дивак. Извика Денхам. Някои от тези дяволи са се качвали на кораба, сър. Веднага да се претърси целият кораб, капитане, даде бързо нареждане Денхам. Къде е Анна? Почти изрева Дрискъл. Енгел Хорн и филмовият директор се спогледаха. След това моряците се впуснаха да я търсят. В кабината си. Започна Денхам, като се мъчеше да успокои младия човек. Няма я. Току-що търсих там. В този момент долетя гласът на часовоя от страната на кораба, която се намираше към брега. Не, сър. Никакъв шум не съм чувал. Абсолютно нищо. Последва острият, заповеднически глас на капитана. Свалете лодките. Всеки човек да вземе по една пушка. Настъпи голям шум. Зачуха се свирки. След момент задрънкаха оръжия. Денхам се втренчи в Дрискъл. Лодките. Извика той. Лодките. Чухте ли ме, капитане? Да не мислите. Не зная, отвърна Енгел Хорн. Но не трябва да губим нито секунда. Мистър Дрискъл, поемете претърсването на кораба. И пипайте бързо, мой момче. Пипайте бързо. Глава 9 Римско. Бързи дивашки ръце поставиха Анна на дъното на малка ладия. Една ръка беше запушила устата и въпреки най-отчаяното й съпротивление, тя не можа да се освободи и да издаде някакъв звук, който да стигне до скитникът. Още в първия момент на пленяването си, тя беше лишена от възможността да вика. Горещи и силни ръце не й позволиха да мърда. Щом като бе навлязла в тъмната част на палубата, някой запуши устата и след миг тя мина от ръце на ръце, докато се намери в лодката. Никога през живота си Анна не бе изпитвала такъв страх. Нищо не можеше да се сравни с ужаса, който все повече и повече я обхващаше. Тя просто бе обезумяла. Това надминаваше и най-страховитите истории, които се разправят посред нощ на малките деца. Единствената й надежда беше да извика за помощ, но тя съзнаваше, че даже ако ръката се вдигнеше от устата й нямаше да издаде никакъв звук. Гърлото й се беше схванало. Краката й, най-после освободени, отказаха да се движат. Когато ладията стигна брега и грабителите я изправиха на крака, тя не можеше да се задържи права. Без да се колебаят, двама дивака я вдигнаха на раменете си и забързаха към селото. Носачите се сменяха няколко пъти, преди да стигнат целта си. Това винаги се съпровождаше с една остра и кратка заповед. Когато я чу за трети път, за свой най-голям ужас, Анна позна гласа на стария жрец. Площадът пред огромната врата беше осветен с многобройни факли. Цялото племе беше излязло, за да присъствува на продължението на тържеството. Всички заемаха местата, които имаха през деня. Отпред пак се намираха черните маймуноподобни същества. Кралят се намираше на старото си място, натруфен с същите пера, висулки и други украшения. След като остави двама пазачи при изнемощялата Анна, жрецът бързо зае мястото си. Мястото, където сутринта се намираше вързаното момиче, стоеше празно. Замъгленият разсъдък на Анна не можа да схване значението на това. На няколко крачки от нея, в първите редове на тълпата, се намираше едно лице, което гледаше със състрадание пленницата.
В него Анна успя да разпознае момичето, което сутринта беше вързано и окичено с цветя. Сега то беше облечено като останалите жени от племето. Това обаче пак не означаваше нищо за Анна. И когато, по заповед на магиосника, бе отнесена на стълбата, тя застана неподвижна, без да разбира какво щеше да се случи. Гласът на стария магиосник беше нервен. През целия път от кораба до площада той беше карал носачите да вървят с най-голяма бързина. Сега той още повече бързаше да привърши с церемонията. Анна смътно съзнаваше, че тази бързина се дължеше на страха от екипажа на скитникът, който скоро щеше да тръгне по следите на грабителите. Но тази мисъл не будеше у нея някаква надежда. От момента, когато диваците я бяха свалили в лодката, тя бе загубила всякаква надежда. Подаден сигнал тълпата диваци запя познатата вече песен. Редиците от хора се люлееха напред и назад по такта на тъпаните. Старият магиосник се приближи до Анна и повторно заигра странния си танц. Горилоподобните същества отново заобиколиха жертвата и почнаха лудо да се въртят около нея. И сега, както и сутринта, подаден знак от жреца, кралят се намеси в церемонията. Той пристъпи напред и с дясната си ръка махна към 10 въоръжени диваци. Последните се спуснаха към двете грамадни гради, запречващи вратата. Днес. Анна нямаше нужда да разбира езика на туземците, за да схване, че кралят каза «Отвори». След няколко минути диреците се поместиха. Железата, които поддържаха грамадната врата, заскърцаха. След това с общи усилия 10-те войника отвориха едното крило на вратата. «Инду!» извика кралят. В същия момент туземецът, който се намираше при грамадния тъпан, нанесе силен удар по опънатата му кожа. Последният прозвуча като гръм. Стресната от силния шум, за момент Анна разбра, че сигналът, за който Дрискъл намекваше, бе даден. Това беше сигнал за повикване на страшния неизвестен младоженец, който живееше някъде в джунглите. След даването на сигнала, пеенето престана. Туземците застанаха в очакване. Подаден от краля знак всички се закатериха по многобройните окачени на стената въжени стълби и скоро се намериха на горната й част. Вълнението и очакването беше огромно. Тогава пеенето започна отново. Външната част на стената бе осветена от многобройните факли, които диваците държаха. «Таско!» изкрещя кралят. Пазачите грабнаха Анна и я понесоха навън от оградата. «Ватю!» повторно изкрещя владетелят. Моментално вратата бе почти затворена. Остана само един тесен отвор и 10-те войника зачакаха връщането на пазачите, за да прекъснат и тази връзка с дивите джунгли. Ала по намръщените и решителни лица можеше да се съди, че ако станеше нужда, нямаше да се поколебаят да затворят вратата преди двамата пазачи да се върнат. «Гъндо!» извика кралят и грамотевичният сигнал бе даден повторно. Звукът се понесе над дивите джунгли. Високо на стената диваците вдигаха факлите си, за да виждат по-добре в подножието на стената. Там имаше малка поляна и зад нея се намираше потънала в мрак бездна. На полянката, на няколко метра от вратата, се издигаше един каменен олтар, стар колкото и самата стена. Високите му стъпала бяха постлани с животински кожи. Площадката, която се издигаше на няколко метра от земята, бе обрасла с гъст зелен мъх, който поглъщаше светлината на факлите. Две високи колони, великолепно издълбани, украсяваха този олтар. «Таско! Таско!» изкрещя кралят. Когато гласът му се чу от външната част на стената, двамата пазачи с удвоена бързина помъкнаха Анна нагоре по каменните стъпала. След минута тя бе завързана с дебели гирлянди от трева за едната колона. Младата жена увисна с затворени очи в полусъзнание. «Гъндо!» извика кралят този път на човека притъпана. За трети път се разнесе силният сигнал. Тълпата върху стената се унесе в фанатично пеене. Двамата пазачи скочиха от площадката и с изкривени от страх лица се втурнаха назад. Вратата се тръшна зад петите и Анна остана сама в тъмната нощ. От мрачната бездна се чу глух страшен рев, който срещна шума на тъпана и го тласна назад към стената. «Конг!» Диваците, които наблюдаваха джунглите с факли в ръце, извикаха като едно гърло. «Конг! Конг! Конг!» Особено чувство обхвана Анна. Тя се огледа наоколо, без да може да разбере, дали всичко това не е сън. Погледна китките си и чак сега усети силната болка от въжетата. На няколко метра от нея се намираше покритата с диваци стена.
Зад себе си тя почувствува нечие присъствие и забеляза една сянка. Анна се обърна. Очите й се разшириха от оплаха. Сянката беше прескочила пропастта и сега добиваше по-осезаем вид. Чудовището се приближаваше към стената, от устата му излизаше див заканителен рев. Громадните черни космати ръце правеха странни движения. Под светлината на стотиците факли чудовището се поколеба, спря се и като че ли разбра значението на протегнатите към алтари ръце, обърна се и съзря вързаната жена. То не гледаше нагоре към Анна. Чудовището гледаше от няколко метра над главата на жертвата си. То се приближи и се вгледа между двете колони. От високата стена диваците с притаено дишане следяха действията му. Никакъв звук не се чуваше. Писъкът на Анна прозвуча ясно и страховито в нощта. Конг отстъпи една крачка и сърдито изръмжа. Голямата му лапа, която се готвеше да хване чудното малко златно същество, се отдръпна. Той се обърна и подозрително погледна към стената. Но тъй като оттам не дойде никакъв звук, а вързаната фигура стоеше неподвижна, гигантският звяр пак започна изследването си. Скоро той разбра, че не може да вдигне Анна и бързо откри причината. Въжетата обаче не представляваха спънка. След миг те бяха разкъсани, чудовището започна спокойно да разглежда странното същество, което безчувствено падна. Светеща коса, памучни дрехи, копринени чорапи, всичко това още повече заинтересува Конг и той започна да обръща неподвижната фигура, подобно на някое дете, което си играе с ранено връбче. Когато тълпата отново закрещя, той даже и не погледна към стената. Като хвърли последен поглед върху бялото същество, той го приметна през рамото си и бавно се отправи към пропастта. Силното изскърцване на отварящата се врата не му направи впечатление. И когато една смела мъжка фигура излезе от оградата, изкрещя високо, и нещо изсвири по край самото му ухо, той само усили крачките си и след минута се изгуби в черната непрогледна бездна. Глава 10 Римско. Преследването се ръководеше от Денхам. Благодарение на неговата енергия, в едно невероятно късо време, моряците стигнаха до грамадната врата. Но след отварянето на последната, начело на групата, която щеше да преследва Конг, застана Дрискъл. Само той беше видял ясно чудовището и увисналата върху рамото му глава на Анна. Изстрелът, който накара звяра да удвои крачките си, бе даден от него. «Сега ще оставите аз да действувам», каза той на Денхам и филмовият директор кимна с глава. «Добре, Джек, заедно ще го преследваме. Трябват ми 12 човека. Кой ще дойде с мене?» «Аз», заяви Лъмпи и останалите дадоха съгласието си с вдигане на ръце. «Остани да наблюдаваш диваците, Лъмпи», каза Дрискъл. «Ще взема тебе», посочи той. «И тебе. И тебе. Къде са бомбите? Ще ни потрябват». «Ето ги», извика Джимми и когато един по-едър от него моряк поиска да ги носи, той бързо се отдръпна. «Не, мили мой. Мъкнал съм ги до тука, ще ги мъкна и сега. Ще оставим капитана да бди над диваците, нали?» каза Дрискъл на Денхам. Последният кимна с глава. Те прегледаха заедно пушките, амунициите и фенерите. «Застанете в една редица», заповяда Дрискъл. «Не изгубвайте от погледа си човека, който се намира пред вас. Вървете след мене». Той тръгна с бърз ход. До него вървеше Денхам. Пред ултара младият човек се спря и измери с поглед височината на двете колони. След това той със смайване погледна към Денхам. «И вие забелязахте чудовището, нали?» Денхам кимна утвърдително. «Не мога да повярвам», додаде Дрискъл. «Видях го ясно. Главата му беше на едно ниво с колоните, а те са близо 7 метра по-високи от площадката». Той потрепери. «Да вървим, защото времето лети». Когато стигнаха дъното на пропастта, от към лявата им страна достигна шум от течаща вода. Денхам предположи, че през потока ще могат по-лесно да стигнат срещу положното плато, затова всички се отправиха към водата. На това място рекичката се разделяше на две. Единият ръкав отиваше към стената, а другият се губеше в платото. «Един добър пловец като тебе, Джек, лесно ще намери брод на другия бряг». Дрискъл кимна с глава и тръгна да изпълни трудната си задача. Едва намери място за преминаване и някой от групата извика. «Ето следа». Дрискъл насочи фенера си към отпечатъка от един толкова грамаден крак, че всички възкликнаха от учудване. Той водеше към мястото, избрано от Дрискъл. «Да вървим», каза последният.
В непрогледната тъмнина напредването ставаше извънредно трудно. На всеки десетина метра някой болезнено възкликваше. Веднъж един моряк се подхлъзна и падна във водата. Едва на няколко десетки метра по-надолу бедният човек можа да излезе на брега. Успях да запазя пушката си, продума той запъхтян и усмихнат. На другата страна на пропастта растителността беше извънредно буйна и гъста, громадни дървета, в основата, на които се виеха най-разнообразни лиани. Никъде не се виждаше пътека или следа и за момент всички се спряха, като се колебаеха. Потърсете нови следи, заповяда Дрискъл. Тук има изпочупени храсти, обади се един. Нещо голямо е минало през тях. А ето и същите следи, извика друг. Следата водеше към по-високата част на платото. Дрискъл отново поведе групата. Чухте ли гласа на тази птица? Продума по едно време Денхам. Ето и други. Наистина, тъмнината изведнъж се бе изпълнила с крясъците на безброй птици. Започва да се съмва. Скоро ще се ориентираме, Джек. Трябва да ускорим хода си, заяви Дрискъл. За известно време не се забелязваше никаква промяна. Те се движеха все в същата непрогледна тъмнина. След това постепенно започнаха да се различават сенки. Най-после напълно се разсъмна. Това окоръжи моряците. Громадните следи сега личаха ясно. Погледнете тези чудовищни стъпки. Извика Джимми и премести товара на другото си рамо. Животното трябва да представлява цяла планина. Ясно е, че е минало от тук, каза Денхам. И е следвало посоката, по която се движим и ние, прибави Дрискъл. Да бързаме. Дръжте пушките си готови, напомни им Денхам. Пред изморените моряци се откри широка равнина. Контузени от дърветата, които се изпречваха на пътя им в тъмнината, избодени от тръни и клони, те с облегчение навлязоха в нея. Вече беше съвсем светло. Въпреки леката синкава мъгла, дърветата, храстите и останалите предмети, които срещаха на пътя си, се виждаха съвсем ясно. На места тръните се губеха, но не след много пак се появяваха. Дрискъл вече тичаше. Внезапно Денхам извика. Младият човек се обърна към мястото, което началникът му посочи. Моряците се развикаха изплашено. Конг! Изкрещя някой. Ала това не беше конг. От джунглите излизаше едно грамадно животно. Огромното ловище, дълга дебела опашка и малка глава, наподобяваща главата на Боа звезда. Звезда Боа, грамадна, няколко метра дълга змия, която живее само в топлите страни. То се движеше бавно и смъка с своите дебели като диреци задни крака. Предните стояха високо вдигнати и приличаха по-скоро на лапи. Моряците оплашено наблюдаваха страшния горски обитател, а Ладенхам и Дрискъл твърде скоро се съвзеха от обхваналото ги вълнение. Джимми, извика Денхам, къде са бомбите? Той грабна една, когато животното се опъти към тях. Когато хвърля, извика той, всеки да легне на земята и да се прилепи плътно до нея. Още не излязъл напълно от гората, звярът разшири ноздрите си, за да поеме странната миризма, която идеше от неканените гости. След момент той се спусна бавно към тях. Моряците се разпръснаха. Само Денхам и Дрискъл останаха на местата си. Последният даде два изстрела срещу главата на чудовището, без обаче да постигне някакъв резултат. Денхам търпеливо очакваше приближаването на прицела си. Когато легнеш на земята, каза бавно той, дръж се близо до мене и не ставай, преди аз да сторя това. Тогава той хвърли бомбата. Последната падна точно пред краката на звяра. След момент гигантското животно се изгуби в част от синкав пушек. Долу! Изкрещя Денхам и се хвърли на земята. Когато Дрискъл легна, началникът му тури ръката си върху устата му, за да се увери, дали беше изпълнено нареждането му. Дрискъл дишаше с лице зарито в една дупка. Сокът на един корен, който минаваше оттам, залютя на устните му. Някъде пред него земята се разтресе от строполяването на голяма тежест. Той се опита да стане, но Денхам го задържа. След няколко минути той се освободи и се изправи. Едва на три разкрача от него лежеше, проснато в цялата си дължина, тялото на чудовището. Боже мой! Възкликна той. Как е могло да се движи цели 10 метра след удара? Ала все пак го спрях, продума победоносно Денхам. Нали ви казах, че мога да спра всичко, което се изпречи на пътя ми. Умряло ли е? Не, отвърна филмовият директор. Но това не е важно.
Той вдигна пушката си, приближи се до падналото животно, напипа сърцето му и даде изстрел. Громадното тяло конвулсивно потрепери и след това остана неподвижно. Денхам се поколеба, после за по-голяма сигурност изпрати един куршум в главата. Той се върна придрискал и сега по лицето му се изписа учудване. Допотопно животно, заяви той, обърна се към младия човек и додаде, изглежда, че платото е пълно с такива зверове. Дрискъл погледна пушката си, за да се увери, че в цевта не бе паднал прах и извика на моряците, които вече се бяха приближили. Търсете следи, заповяда той. Струва ми се, че платото изобилствува с подобни животни и съм сигурен, че те ще ни безпокоят двойно повече, отколкото предполагате. През деня беше лесно да се намерят търсените следи и скоро посоката бе определена. Мъглата се сгъстява, обади се Джими. Сгъстява се, каза Денхам, гледайте там. Пред тях се намираше голяма дупка, в която се виждаше рекичката, а там, където падината ставаше най-дълбока, утринната мъгла бе станала неимоверно гъста. В този момент нещо тежко плисна във водата. Дали е той? Запита Денхам. Сега ще разберем, възбудено извика младият човек и се спусна напред. Той нетърпеливо чакаше при края на падината, когато другите го настигнаха. Край него ясно личеше огромният отпечатък, още не изпълнен с вода, макар че последната бързо се втичаше във всяка дупка. Преминал е отсреща, каза той и посочи с ръка към потока, който се вливаше в падината, като образуваше нещо като малко езеро. Иде, трябва да преплуваме. Невъзможно, каза Денхам. Не можем да плуваме с пушки и бомби в ръце. Тогава ще сторим нещо по-хубаво, отвърна младият човек и посочи две паднали дървета. Ще построим сал. Добре, съгласи се Денхам. Хайде момчета, обърна се той към моряците. На работа. Преди всички да се разпръснат да дират дървета, Дрискъл ги повика обратно. Искам да ви кажа нещо, което трябва да знаете, заяви той и им обясни възможността да се срещнат с чудовища, много по-опасни и страшни от онова, което бяха убили. Това не влиза в нашия договор, завърши той. Ако някой иска да се върне, може веднага да стори това. Мъжете се спогледаха. Най-после Джими зададе един въпрос. Искате да кажете, че може да се върнем поради опасността от среща с други подобни животни? Дрискъл кимна с глава. Добре, отвърна морякът и погледна бомбите. Лесно не ще се разправят с нас. Мисля, че никой няма да се върне.